така, да, събрахме се вече в пълен екип. Добро утро, уважаеми зрители. Деня започва точно в 6. Тук съм заедно с Юлия Наева, Ева Кекерезова и Иво Бързаков. И ще сме вашата телевизионна компания до 9. Кой с каква ваксина ще се ваксинира, ако иска? Това предстои днес да разискваме в студиото. И още за масовото тестване на ученици и учители. За и против ще чуете. Какво още сме ви приготвили заедно с редактора Маргарита Иванова, ще ви кажем след малко. Сега обаче акцентът е в новините, Юлия. Здравейте и от мен, и на всички наши зрители. Ще започнем с данните за COVID-19, защото за пореден ден ще отбележен плавен ръст на новите случаи. Около 10 на 100 са новозразените, отчита един информационен портал към полунощ. За сега от щаба, знаете, съобщиха, че няма да затягат мерките. За сега остават настоящите. Не така е обаче в Нидерландия, където удължиха вечерния час до 2 март заради новите варианти на COVID-19. И не на последно място ще погледнем към равносметката от бурята в Бургаско, която нанесе щети, и за това ще обясним подробно в емисията. Да, много силен вятър имаше вчера, ние предупредихме за това, но за съжаление се размина и бащите и Ева, нали? За щастие днес вятър няма да е толкова бурен и силен, както вчера. И още нещо, ние в близките дни така бяхме свикнали едни температури около 20 градуса, а само след няколко дни ще имаме и температури минус 20 градуса. Още подробности след минути. Да, всъщност малък сечко ще си покаже, че зимата изобщо не си отишла, за съжаление. А какво в спорта, Иво? Ами голям Гришо, малък сечко, голям Гришо на Australian Open още в първия кръг показа, че може да се бори с силните си съперници. Отстрани Марин Чилич. Защо го направи, ще разберем малко по-късно в спортната емисия. Просто е по-добър. Как защо го направи? Така започва деня днес. Вижте новините с Юлия Наева. Вторник сутрин в денят започва «Очаквайте». Ще се справят ли личните лекари с масовото ваксиниране на гражданите и какво трябва да знаем за ваксините, говорят експертите. Ще се тестват ли децата в училищата и в детските градини и защо родителите се разделиха в мненията си по темата? Русенка измамена с фалшиви сделки с биткоини. Как да реагираме, ако попаднем в подобна схема и за какво да внимаваме? Ново свлачище по пътя Кричим-Девин. Каква е обстановката в проблемния участък? Жители на няколко села в община Симитли се оплакват от разбит път, наживо от проблемния пътен участък. Ваксинират ли се българите в Босилеград и с кои ваксини? Ще започнем обзора на темите по света и у нас с нещо, което казахме току-що и в новините. Заразените с коронавирус у нас се увеличават. За 2 седмици новите случаи са нараснали с около 40%. Приетите в болница са се увеличили с 10 на 100. За момента затягане на мерките обаче не се предвижда. Ваксинацията срещу коронавируса у нас ще бъде ускорена. Това докладваха от Националния оперативен щаб на работно съвещание при премиера. Само за седмица положителните за коронавирус проби са се увеличили от 4 на 8%. Очевидно сме в началната фаза на подем. Идеята е с мерките, които прилагаме, този подем да не е експоненциален, да не е прекалено бърз. За целта, според Кунчев, не трябвало да се взимат емоционални решения, които можело да се окажат неправилни. Ако някой е готов да подпише смъртната присъда на още 9000 българи, да го направи, но това не трябва да сме ние. Според премиера Борисов, мерките, които се прилагат у нас, са възможно най-либерални. Отворихме моловете, отворихме магазините, за да може да се разхожат. Не се събирайте така масово. Хората, които са по-активни и които повече циркулират в момента свободно в по улиците и по молове и навсякъде, те са по-засегнати от коронавируса. Ситуацията може да се подобри, ако броят на вакцинираните се увеличи. Само в последната седмица на февруари очакваме 131 000 дози, а в първата на месец март над 160 000 дози, което в голяма степен ще позволи да бъде ускорен процеса на вакциниране. Колкото повече вакциниране, толкова намаляваме полето на действие на вируса. Премиерът и здравният министър опровергаха информацията, че ще бъде спряно изплащането на бонусът от 1000 лева за медиците на първа линия. Държа да подчертая, че средствата са осигурени за работещите в системата. Борисов обясни, че са осигурени пари за добавки от 50 лева на всички пенсионери. Дадени са и милиарди по различните мерки в подкрепа на бизнеса. Буквално
се изваждат всички пари, които има в резерва на държавата, без да взимаме заеми към момента. Това е изключително важно да се знае, с най-ниския външен дълг, с минус 3% дефицит. 50 милиона лева са заделени за подкрепа на затворените заради епидемията сектори, съобщи министърът на икономиката Лъчезар Борисов. Мярката запази име е удължена до края на април. Това каза пред посвета и у нас социалния министър. Деница Сачева съобщи, че са осигурени 13 милиона лева за компенсации на служителите, които остават в неплатен отпуск и през февруари. Те обаче ще трябва да плащат сами здравните си вноски. Валентин Димитров е собственик на ресторанти в Бургас. Изпратил е в неплатен отпуск 18 служители. За един ден от месец ноември и 20 работни дни от декември по 24 лева, 504 лева са по сметката на хората. Получили са ги около 20 януари. Компенсацията за януари и февруари ще бъде по-висока. В размер на 75 на 0 от съответно от осигурителния доход, т.е. работодателя не дължи нищо, ние плащаме 75% от осигурителния доход на лицето. И по-голямата компенсация според Валентин обаче е недостатъчна. И независимо, че хората, които са назначени при раз, бяха на два прага, 800 и 1000, зависимост от позицията, която заемат. Мисля, че беше напълно справедливо да бъдат 650 лева, колкото е минималната работна заплата. Получилите помощ по запазиме трябва да си плащат сами здравните осигуровки. Иначе осигурителен стаж тече и съответно не са дължими други осигуровки, освен здравните. Моята съпруга е с прекъснати здравни осигуровки. Това и тежи като финансово бреме. Рано или късно тя трябва да ги плати. В момента нямаме тази възможност, защото виждате, не работим. Значени пари, които са им били давани, те реално не са били за тях, а те трябва да ги върнат обратно. Както се казва, когато човек няма пари, 20 лева са много. Според сега действащото законодателство, служителите от затворените сектори могат да останат в неплатен отпуск максимум 60 дни за година. Започва кандидатстването за финансово подпомагане от държавата за туроператори и турагенти, като целта е компенсирането на загубите им вследствие на коронакризата. Безвъзмездните средства се предоставят еднократно, а помощта трябва да се използва приоритетно за възстановяването на суми на пътници, чието пакети са анулирани поради COVID-19. Васил Ангелов е туроператор над 15 години. Финансовите загуби, които е понесъл в следствие на коронакризата, са големи, а получените помощи от държавата не могат да покрият дори малка част от тях. До края на седмицата ще кандидатства и по новата програма за подпомагане, която ще е в размер на 4% от оборота на фирмата за 2019 година. Даваха се някои помощи до тук в туризма, но те не обхващат целият спектър от фирми. Но 1% е символично, то не решава нищо. Големите фирми, средните фирми, които имат много туристи и отпаднаха пътуването, имат много пари да връщат. Поне няма дейност. Ако не се дадат помощи и няма кредит, откъде? Горе-долу. Се обрича на бранша, да го няма. Според повечето туроператори в Благоевград, най-добрият вариант за справяне с кризата е отварянето на границите и преминаването им с бързи антигенни тестове. Ако ние обявим за него от юни месец, България ще се влиза с тест, бърз тест направен и вакцинира, това ще тласне и вакцинира, и сезон е спасен. Дори и да има проблем с въздушния транспорт. Представете само колко държави, това са Турция, Гърция, Сърбия, Македония, колко туристи се направи сметка влизат в България, ако отворен коридор. Наблюденията на туроператорите показват, че повечето от туристите са пренасочили резервациите си от миналата за тази година. И още икономически данни от последните месеци. Доходът на 65% от домакинствата у нас не достига за тяхната издръжка, сочат последните данни на КНСБ за четвъртото тримесечие на 2020 година. Цели 16% е дефицитът на едно четиричленно семейство, за да си покрие месечните сметки. Според синдиката, България е на последно място по минимална работна заплата в Европейския съюз. Моника Димитрова е майка на две деца, работи в русенската администрация. Заедно с съпруга си получава 2000 лева месечно. Голяма част от парите им обаче отиват за сметките, които излизат около 400 лева на месец. Ограничаваме се за отопление и от дрехи пестим, защото сега толкова много неизвестности има около коронавируса, но
Децата няма как да ги ограничим, защото те растат. Според КНСБ, всяко шесто домакинство от 10 у нас живее с общ доход на едно лице под необходимите средства, а близо 1 600 000 българи получават доходи от 363 лева, колкото е линията на бедността. Около 65% от домакинствата в България не могат да покрият необходимите средства за издръжка на живота. Според КНСБ, България продължава да бъде на дъното на класацията по заплащане на труд, като средната заплата на час у нас е 2,40 евро, а средноевропейската малко на 13 евро, или разлика от 5 пъти. Минималната работна заплата е най-ниската в сравнение с всички държави членки на Европейския съюз. По двама работители работят на минимална работна заплата и получават допълнителни добавки за деца около 90 лева, то тяхния общ доход е около 1036 лева или покрива едва 41% от необходимата издръжка за живот. Работодателите не се съгласиха с изчисленията. Точно в един момент, когато всички сме в шок, ужас и паника покрай пандемията, срива на БВП, изведнъж някой ни съобщава, че сме много лоши и трябва отново да се поправим. Тенденцията си е устойчива на нарастване на заплата, други въпрос е, че и нашите възможности имат някакви граници. Според КНСБ, поскъпването на издръжката на живот се дължи на продължаващото плавно нарастване средно с 3% на хранителните стоки, като хлебни изделия, олио и захар, и увеличението на цените при комуналните услуги, образованието и спортните занимания в свободно време. Когато има такава ситуация, в която може би се появи инфлация сега, най-много се отразява на базовите стоки, които нямат заместители. От сорта на хляб, олио, брашно. Затварянето на цели отрасли от икономиката заради пандемията и последвалата загуба на работни места също влияят върху увеличаващата се издръжка на живот. Задълбочава се и регионалното неравенство, заплащането, което продължава да поляризира доходите и социалните неравенства, като в 9 от 28 области работната заплата е под 75% от средната за страната. Ново напрежение управляващи президентство. Здравният министър Костадин Ангелов потвърди, според него синът на президента е бил на парти в столицата, където през уикенда беше извършена проверка от СДВР и столичното РЗИ за спазването на противоепидемичните мерки. От президентството отговориха. Вижте. Здравният министър потвърди, че синът на президента е присъствал на събиране, за което полицията била сигнализирана в събота вечерта. Имаме информация за всички нередни случаи във всички тези места, където са открити нередности по спазването на противоепидемичните мерки, са съставени необходимите административни документи от органите на РЗИ. Непълнолетни лица ли са били в това парти специална пицария? Защото се завъртянето на сина на президента? Да, мога да потвърдя, че това е така. Сина на президента ли е на това? Да. А друг въпрос? Повече не мога да ви кажа. Имате свръх очакване от министъра на здравеопазването. Все пак ние не провеждаме разследване. Това е в компетенциите на МВР. Вчера МВР официално съобщиха, че според сигнал в хостела имало струпване на хора и се хвърляли предмети на улицата. Полицията на място установила 14 души. Оказало се, че 11 от присъстващите са непълнолетни. Според МВР, родителите на един от тях отказали да дойдат да вземат детето си, а присъстващ пълнолетен се ангажирал да го съпроводи до дома му. В съобщението не се уточняваше за кой непълнолетен става дума. Не се съобщаваше за задържани. Уточняваше се, че всички непълнолетни са призовани да се явят днес с родител в полицията. От прессекретарията на президента заявиха, че синът на Румен Радев не е задържан от органите на МВР или отвеждан в РПУ, че събирането по повод рожден ден не е било в заведение, както и определиха като неверни твърденията за отказ на родителите му да го придружат до дома му. В съобщението до медиите пише още. Жалко е, че представители на изпълнителната власт стават съпричастни в тиражирането на неистини и от друга страна погазват законовите гаранции за закрила на личността на непълнолетни. Потърсихме за коментар мъжа, подал сигнал в полицията, който отказа да застане пред камера. Бяха неуспешни опитите ни да се свържем с управителя на хостела, за да разкаже какво се е случило събота вечерта. Започна регистрацията на партиите и коалициите за участие на изборите на 4 април. Първи се регистрираха от Демократична България. На входа на Централната избирателна комисия те се срещнаха с формацията на Цветан Цветанов, Републиканци за България, които също бяха заявили най-ранния час за регистрация, но този път бяха изпреварени.
Въпреки твърдението, че не се състезават, този път Демократична България изпревари свикналия да се регистрира първи на избори като втори човек в ГЕРБ Цветан Цветанов. Извоюваха си предимство, като изпратиха представители да чакат още през нощта. Традициите, както се казваше, вече не са това, което са, което бяха. За нас е важно да покажем добра мобилизация и организация на Демократична България за предстоящите избори. Лидерът на Републиканци за България каза, че целта им била само да се регистрират в първия възможен ден, но все пак, след като подадоха документите си, се обявиха за първи. От политическите партии ние се регистрираме първи, защото колегите, които бяха от Демократична България, знаете, че те са в коалиция. От Демократична България са направили експеримент да внесат и 4 електронни подписа, които ЦИК не е приела. Казват, че само те могат да извадят България от хартиената епоха. С намерение да обърнем посоката на развитие на страната, да наложим програма за радикална модернизация, от която страната има нужда. Разбира се, това включва нашите приоритети като съдебна реформа, електронно управление и отстраняване от властта на ГЕРБ, Бойко Борисов, ДПС, Делян Пеевски, Доган. Републиканци за България ще посетят всичките си структури, но заради COVID-а ще споделят информацията за партията си и в YouTube и Facebook. Ще имат и офис в столицата. Ние тръгваме с сериозни намерения да бъдем незаобиколим фактор в следващия парламент и да можем да изпълним обещанията, които ще дадем по време на предизборната кампания. До седмица започваме представянето онлайн на всички секторни политики, като ще започнем с съдебна реформа и ще започнем с българите, живеещи в чужбина. Крайният срок на партиите и коалициите да подадат заявление в ЦИК за регистрация за участие в изборите е 17 февруари. До 2 март трябва да регистрират и листите си. Щастлива развръзка по казус, който продължаваме да следим и за който и вчера ви разказахме. Доктор Абдулах Зъргар получи удостоверението си за българско гражданство. През последните 8 години иранецът беше управител на болницата в Исперих, която спаси от фалит. Заради липсата на българско гражданство се наложи лекаря да освободи поста си. Историята му разказахме първо в деня започва. Доктор Зъргар пристига в България през 2004, за да специализира ортопедия и травматология във Варна. Влиза с необходимата виза, но на граничния пункт в Малко Търново пропуска да декларира голяма сума пари, която носил в себе си. Това става причина да бъде осъден. След като придобива специалност, е заминал за Великобритания, където е работил в голяма болница. През 2012 се върнал, за да прибере останалата част от своя багаж и тогава имал разговор с председателя на Общинския съвет в Исперих, Гюне Хюсмен, сега областен управител на Разград. И ми помоли, че една болница фалира и никой не иска да стане управител. Аз доста колебаях се наистина. Не доста, просто колебаях се. Но после разбрах аз за какво съм станал лекар, да помагам. Сега в Англия да не съм, държава е богата. Те ще намерят доктори. Но като видях, хората изстрадат от едни банални неща, които един обикновен ортопед може да ги лекува. И на мен ми даде една възможност, нали, да помагам. Това щастие никой не трябва да пропусне. През 2015 година на доктор Зъргар е отказано гражданство, най-вероятно заради присъдата за недекларираните пари при пристигането му у нас. Сега хората в Исперих събраха подписка в подкрепа на лекаря. При доктор Зъргар лично моята майка се е лекувала, винаги се е отнасял много добре, винаги е бил човечен, винаги е бил отзивчив, работил е даже през почивните дни. Като човек, като управител и като специалист е едно богатство за нашия район. Удостоверението за българско гражданство доктор Зъргар получи от първосъдния министър Десислава Ахладова. Доктор Зъргар остава да работи в Исперих и казва, че за него най-важно е да вижда как хората оздравяват и печели уважението им. Това усещане никога не може да се компенсира с никакви пари. Аз съм израснал в едно семейство, доста заможна семейство, но това е приятно усещане, което получавам при лекуване на един пациент, когато намаля болката на един пациент. Доктор Зъргар казва, че ако му възложат, отново ще управлява болницата. Почти една година след катастрофа, британски тинейджър излезе от кома. Предстои му живот в напълно променен свят. Момчето не знае за пандемията, нито за COVID-19, независимо, че в болницата е преболедувал болестта два пъти. На 1 март 2020 Джозеф Левил е ударен от автомобил. Получава сериозни мозъчни увреждания. Изпада в кома.
От тогава животът му остава на пауза, но не и светът. До 1 март 2020 за Европа новия коронавирус все още изглеждаше като далечна новина от Китай. А сценарият пандемия присъстваше в най-песимистичните прогнози на учените. Не знам дали Джозеф някога ще разбере историите ни за затварянето на градовете. Наистина не знам. През май започнахме да правим платформа, в която да събираме за Джозеф спомени от случващото се. Тогава майка му каза, не знам дали Джозеф ще повярва на тези истории. Как да му обясним света, в който се събужда? Джозеф изкарал повече от 10 месеца в кома. Вече комуникира чрез очите си. С медицинска помощ може да движи и краката си. Сега Джозеф може да ни чува и да реагира на някои команди. Общуваме с него чрез видеовръзка. За семейството на младежа трагедията станала още по-голяма заради невъзможността да са при него през всички тези месеци. Когато Джозеф се събуди, край него нямаше никой от любимата му хора. Когато някой е в кома, е изключително важно той да чува познати гласове, познати звуци. А Джозеф нямаше как да ги чува. Джозеф вече е преместен в рехабилитационен център. Сега надеждите са младежът бързо да се възстанови, да се адаптира към променената реалност и да осъзнае, че за по-малко от година само в родината му от вируса са починали над 110 000 души. И отново у нас с един благороден жест. 76-годишната Петрунка Русенска от дома за стари хора в Благоевград дари 40 лева на дете с церебрална парализа. Жената заделила средствата от 50 лева, които държавата отпуска на възрастните хора към пенсията. Още като получила 50 лева към пенсията си за декември, Петрунка Русенска решила да ги дари за операция на болно момиче. Разбрала от свой колега, бивша медицинска сестра, за нуждаещото се от помощ дете. 30 години в ясли съм работила. И за такива деца, не само за такива, изпаднали изобщо в беда. Но възможностите са ми такива, че толкова можах да отделя. Видях и момиченцето и веднага отидах при директорката и я помолих, тъй като аз нямах възможност да отида в общината и дадах парите на нея и тя ги е предала. Пенсията на Петрунка Русенска вече е увеличена на 320 лева. От тях тя всеки месец заделя по 160 лева за издръжката си в дома, а миналия месец дала и 100 лева за лекарства. Има бизнесмени, има хора с... Тук имаме хора с големи пенсии. Нима 50 лева никой не може да отдели. А това детенце, нали, трябва и то да живее. Жестове такива, то трябва да ти идва отвътре. Нима бизнесмени и други, които имат много пари, не се сещат и е срамно, че ние, бедните, трябва да даряваме за такива деца. Къде е нашата държава? Бившата медицинска сестра разказа, че помага и на други хора, защото така е възпитана от малка. Дарител е бил баща ми и по негов пример... 40 лева не са много, казва Петрунка Русенска, но за доброто дело цена няма. Само за 2019 година бедствия, предизвикани от промените в климата, са нанесли щети за над 19 милиона лева в България. Урагани, ветрове, валежи, засушавания са и причина за изчезване на българските гори. За да противодействат на тези процеси, от Югозападното държавно предприятие разработват нова методология, по която ще бъдат залесявани горските територии у нас. Част от изкуствено залесените гори в България умират. Причината – недалновидността на залесителите в миналото. През 60-те години в България започва масово залесяване, а целта е да се преборят наводненията и ерозията. Тогава са засаждани предимно иголисни видове, които към днешна дата съхнат, а специалистите лесовъди се опитват да съхранят естествено появилата се сред тях широколистна растителност. Много често тези видове са сваляни по-ниско, извън естественото им разпространение. Освен това са засаждани доста нагъсто. Другата причина е промените в климата. По-топлите и по-сухи лета ги правят още по-уязвими въпросните култури и дърветата съхнат. За да не изсъхват сега засажданите гори, специалистите анализират промените в климата. Целта е да се определи след 100 години къде ще е най-благоприятното място за всеки конкретен дървесен вид в България. Тоест, ако до момента на дадено място е била типична една растителност, ние в момента като я засаждаме гората, трябва да мислиме за
визия за 30, 40, 50, 100 години напред. Да съдим дървета, които ще бъдат устойчиви в бъдещето на предвид променящия се климат. Заради добива на инертни материали от коритата на реките, в България почти са изчезнали и естествените крайречни гори. А те са една от най-сигурните естествени прегради срещу стихийни наводнения. Крайречната гора по Марица край Стамбулийски, например, доскоро е била превърната в сметище. От ВВФ рекултивират терена и започват дългия процес по възстановяване на гората. Там засяхме жълъдите, които пък събрахме от горички, които са запазени от летен дъб тук в района. Решихме, че ще използваме местни произходи. Това е и един от най-добрите начини при залесяването да се запази генофонда на съществуващите гори. Доколко успешни ще са залесителните кампании, зависи и от това, доколко са съобразени с измененията на климата. Окончателните анализи на климатичните промени у нас, които в момента екип от Югозападното държавно предприятие прави, трябва да са готови през май. Още сюжети от нашата страна след малко в предаването. А сега да ви кажа какво ви питаме днес на нашата фейсбук страница. Деня започва БНТ. Трябва ли децата в училищата и в детските градини да бъдат изследвани с бързи тестове за COVID-19? Знаете за това предложение и на Образователното и на Здравното министерство, за да се проследи и до момента как върви разпространението на COVID-19 в училищата и детските градини. Вече виждам, че има и гласували. Продължавайте и да пишете вашите коментари. След малко ще направим обобщение на това, което сте ни оставили до момента. Минутка прекъсване. Останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Ще погледнем сега към социалните мрежи, към сюжетите, които коментирахте в последните часове. Но всъщност и както на нашата фейсбук страница да ни започва БНТ, така и на сайтът ни bnt-news.bg. Може да намерите и последните новини, свързани и с щетите, които вчера нанесе ураганния вятър в Бургаско. Нека даже сега да погледнем към това. Предлагам малко по-късно, ще имаме и пряко включване Давид Сокнаров. Ще ни разкаже именно за това. За щастие и късметът тук е помогнал, защото няма пострадали хора. Юлия, ти разказа това. Който светеше на червено, буквално е спасил шофьорите и техните автомобили, които е трябвало да преминават. Да. Но щетите не са малко, така че от Давид ще очакваме повече информация, разбира се. Сега ще видим и кадрите, които вчера също така показахме и в новините. След малко, както разбрахме с актуална картина, всъщност ние предупредихме за този ураганен вятър, въпреки че тези щети специално няма как и да бъдат предотвратени в интерес на истината. Цял покрив все пак е паднал. Не знам кога е правен последно ремонт и кога не, но това е нещо, което наистина няма как да бъде предвидено. Друг е въпросът, че и на места получаваме сигнали за паднали дървета, клони и така нататък. Нещо, което също се очакваше. Работата тук вече и на общината и всички зелени системи, които отговарят за това, е предварително да видят къде са опасните участъци за това. За да не се стига до инциденти. За малко още един. Да, това беше реакцията ни, когато видяхме в Забелязано София този клип. Виждате, едно невнимание, бързане, не знам как да го определя, какво можеше да се случи. Отново го пускаме. Не ли добре, че детето не беше тръгнало първо? Човекът е бързал. Друг е въпросът, пак казвам, че това е на пешеходна пътека. Виждате, че велосипедистите пресичат абсолютно правилно. Следи се от велосипеда, поне човека, който е първи, да. Изляза от велосипеда си, но за щастие тук се размина. Виждаме ги всеки ден тези сюжети. Това доста често се случва, когато дясната кола спира, за да пусне и лявата минава. Аз, ето, вижда се и номер. Еми тук, според мен, трябва да се вземат. Контролните органи да се свършат. Да, при желание би могло, да. При желание би могла да се намери и шофьора, който наистина да се размина. Много е важно хората, когато пресичат наистина, да са сигурни, че колата е спряла и им е пуснала пътя. Не просто да тръгват напред и да пресичат. И да разчитат, че са на пешеходна пътека, могат да преминават. Шофьора точно в този момент къде мисли, къде се е разцеял.
Не само, не винаги може да спреш просто, защото... Дори истина, да искаш, да, точно може така, нещо да се последния случва. Момент, в крайна сметка, да, на пешеходна просто... пътека всеки има предимство, т.е. пешеходец има предимство, но не при всички случаи. Само кой е на пешеходната пътека? Това, само, е на това е въпрос пътека. На секунди да стъпиш на пешеходна пътека. Въпросът е при това да се огледаш. Иначе може да седиш до нея и ти да не искаш да пресичаш. Да, разбира се. Аз уча сина ми, когато застава да вдига ръка като знак, че иска да пресича. Имаше и такава кампания, си спомняме, въпреки че тогава пък казаха сега нужно ли е всеки да дава знак, че иска да пресече. Може би, когато се касае за безопасност, да. А, защото наистина пък по някой път е много досадно, когато спреш, дадеш и така, не, аз само чакам, тръгвайте. Да, и правите. Но си чака точно на пешеходната. На пешеходната, да. Не, мисля, че за децата е много важно да дадат нещо повече и да спрат, наистина да изчакат колите да са спрели и тогава да пресекат, нали, да дадат знак с ръка. В случая това беше кола за доставки на храна, между другото, на някаква фирма. Ами нека всички сега да погледнат и да накажат шофьора с непазаруване. Да. Това е. Нещо още, което, как да кажа, за съжаление не се среща само в Самоков като проблем. В групата забелязано в Самоков Христо Делчев публикува този сигнал. ВИК поздравява всички свои абонати по случая 8 февруари да са живи и здрави, да си плащат сметките. Става дума, ето, чакай, нека сега да погледнем и самите снимки. Първо, от тук може да видите в какво състояние е самата ВИК мрежа, след това от тази авария в какво състояние е и пътя. А от там нататък... От качеството на водата, не говорим ли? Едно след друго следвате нещата, ето погледнете за какво става дума. От там нататък вече можем да си представим и на какъв режим понякога сигурно са подложени хората, за да се... за да се справят с тази ВИК мрежа. Между другото, очевидно и място, на където се намира, виждате, не се е опазва особено много. За съжаление, както опише и Христо Делчев, едно време само Ковец звучеше, гордост ли беше, какъв беше цитат. Така и сега надяваме се, въпреки че виждаме и такива сюжети. Отиваме във Варна, в групата забелязано в Варна. Мартин Върбанов. Бихте ли ми обяснили защо отново тормозите народа, пита той, има ли знак забранено спирането? Защо и заради какво е тази глоба? Вчера обикаляме по 5 км да се намери място къде да паркираме, накрая глоба. Не съм отново само аз, цяла редица е била. Как не се спряхте? Ето и фиша, с който е бил глобен, ето и снимките на мястото, където това се е случило. Не знаем точно каква е ситуацията, най-вероятно имало знак. Явно да, който ние в момента не можем да видим от тези снимки специално. Къде е паркирал? Много интересният въпрос. Не е снимал само своя автомобил, показва редицата, както мястото, той пише. И мястото ето, че не е единствен. Но наистина, както се казва, не за първи път се случва. Сега това може би някаква детска градина или училище, не знам, около се е по оградата, но около такива места, да не говорим около болници, наистина е много трудно понякога да човек да си намери място. И когато започне да се глобява точно пък на такива места, хората се възмущават. Но правилата са навсякъде и за всички, да, ако да се спазват. Само за малко, но това изглежда квартална зона, по принцип не би трябвало да има проблеми. Ами ако еднопосочна, наистина не е обяснено добре, не знаем но каква е. Може да се ориентираме, да не даваме някакви грешни прогнози. Отново във Варна. Варна, 10 часа сутринта, слънце пече, птички пеят. И много ремонт. А някой е залегнал, за да го снима. Това през почивен ден ли се случва? 5 февруари... Петък. Хайде по-оправдано. Аз лично бих ги оправдал до известна степен. За 10 часа, да. Ако на Крис Янева уикенд... пречи. На Крис Янева много деликатно снимате. 10 часа е приемливо. Ако беше 6 сутринта или 8, да речем, по-ранен час... Много ще е силна съпруга и до нея да работи. Я да се оплаква от него. Ами да, вижда се, че на балкона си. 10 часа сутринта, това си е по-скоро 10 часа преди обяд. За нас вече е 10 часа. Вечерно шоу. Обедно време. Да, но по правилата би могло да се прави тогава ремонт. До 2. Все пак се някой трябва да си направи някога ремонта. На всички пречи, но това е положение. Другия въпрос е за презастрояване ли става въпрос? Не можахме много да се ориентираме от въпросния клип, който жената е публикувала, така или иначе. Станислав Стоянов в Благоевград.
Кмете, утре ще е чистия. Пост. Утре беше за вчера. Надявахме се, че имаме актуални снимки за това дали се е изчистило и колко хора са се събрали. Станислав Стоянов, ако може да ни изпрати такива, за да може да видим дали наистина има някакъв резултат от този негов призив в неделя. Надяваме се, че е така и че не е бил сам. Така или иначе, очевидно, трябва някой да свърши работата на някой друг, който пък е решил, че това е мястото му да си свали боклуците. В Силистра ето такава е ситуацията. Елка Панева. Толкова е само Силистра, пак добре. Много тъжно. Според мен се вписва много добре с онази конструкция отзад. Тази гледка, какво забележите, конструкцията да. Отзад. Конструкцията е за някого жилище най-вероятно. Да, много тъжна картинка. Изключително тъжна картинка. И разпилените боклуци, и факта, че изобщо има места, на които по този начин живеят хора. Така. Една Юле, снимка на Краси молят. Георгиев. Да припомним първо кой е Краси Георгиев, защото ще стане и по-ясно защо показваме снимката. Това е утрамаратонеца. Ние сме го показвали неведнъж с неговите благородни инициативи. Той тичаше буквално часове наред, денонощие, без прекъсване, за да помогне на деца с онкохематологични заболявания, ако не се лъжа. Последната, да, последната му кампания. Ето тази бележка в неговия блог. Мили съседи, първият, който хвана да пуши в асансьора, го връзвам за мен и тръгваме да тичаме, докато един от нас умре. Предполагам, знаете, че издъхналият няма да съм аз. Обичам ви, Краси Георгиев. Ето как се превъзпитават пушачите в хода. Mm-hmm. Много добра идея. Аз лично не бих запалила повече цигара. Много е готин и с много чувство много. За хумор. Да. Го е качил. Ами пречи и на него, и не само най-вероятно това, когато отвориш асансьорната врата и вътре мириш е приятно. На цигари, да, не е. Ама това в асансьора винаги ме е изумявало. Да, и излизаш от вас, излизаш от вас и вече палиш и то в асансьора там, нали? И аз не мога да си го обясня. Те и други неща правят в асансьора. Може да е търсен ефект да не се усеща миризмата на други неща. Може, да. Не можем само да предполагаме, наистина, не знам. Ами, нали видяхме един асансьор преди време в какво състояние беше? Скоро беше, да. Не се поддържат изобщо понякога тези пространства. Тези хубави деца. В Самоков е това, в групата е забелязано. В Самоков Боян Боянов. Защитите собственото си здраве! Завещайте нещо по-добро! Чистата природа е по-добър живот! Да, страхотно послание. Колко е важен учителят да ти предаде своята мисия. Точно за това, за което говорихме. Въпроси на възпитание. Когато тези деца са научени по този начин, се надяваме, че други картини скоро ще коментираме. Yes. Така, това е едно метеорологично явление, памукови облаци, което виждаме в момента. Много е красиво, обаче е символ, че веднага трябва да се покрием, защото идва страховита буря. Така че ако някога ви се случи да попаднете на подобно метеорологично явление, бързо търсете подслон. Аз бих се захваснала да ги снимам. Очевидно не само ти. Да. Казват се маматус. Маматус. Да. Наричат се маматус. Не съм виждала точно такива, между другото. Наистина, очевидно. И може би си е въпрос на момент. На нашите територии може би по-трудно. А нека да видим и следващите видеа. Много интересни две видеа. Това е няма да ги видим. Може би по-нататък ще ги видим. Много бяха интересни. Първо качеството на водата. Добре, да, нека... Да. Продължаваме на сред, няма проблеми. Това е езерото Мичиган. Не, защото ще дойдат и минус 20 градуса на нашите ширини. Ако обичате, нали, вижте за какво става въпрос. Това е езерото Мичиган. В Щатите така доста... Застудено. Доста заледено. Да, да, Юлята е виждала така Дунав най-вероятно. Дунав беше замръзнал на, ако не се лъжа, 80%. Да. Отразявахме ледохода по Дунав. Корабоплаването беше спряно 2012, ако не се лъжа, беше красиво, тази. Да, представете си това какво природно явление. Нека да видим и следващото, което отново е свързано с заледяване. Следващото видео. Не, още едно нататък, да. А, не е това.
Продължаваме да се изненадваме. Това е много хубаво. Хайде да видим това качество на водата. Моля ти се, че... Много искам да ви покажа, защото не за първи път всъщност ще покажем на нашите зрители каква вода пият хората в Разград. Улица Княз Борис, такава вода тече в момента. Това нормално ли е? Мога ли да измия чините в нея? Пише Себа Тефикова. Цената на водата в Разград е една от най-скъпите. Малко преди края на миналата година вдигнаха цената, така че хората плащат и най-скъпата вода за това качество на среща, което получават. И за съжаление, това е снимка, поредната такава снимка в социалните мрежи. Не мога, няма обяснение защо е така, ремонт или се правят толкова често, но факт е, че и от коментарите, които прочетох под тази снимка, хората плащат с около 2-3 лева повече към сметките си от предходната година. Вярваме на този сигнал, въпреки че веднага може някой да каже, ако е имало авария, нормално в началото, докато се отече водата, да изглежда по този начин, може. После може да не е така. Но пък явно там авариите много често се случват. Но ако се случват често авариите и наистина хората виждат подобно нещо, с право питат защо. Колкото знам, там в този регион и в Добрич, и в Шумен, доста често има проблеми с местното ВИК. Да, в Добрич специално 80%. Си спомням, че ни бяха разказали нашите репортери, се губи водата. Нещо, което беше голям проблем и в други градове. И плащат една от най-скъпите води, плащат в този регион. Да. То това е проблема всъщност на местната ВИК мрежа. Воден цикъл трябва да бъде изграден. Защо и как се случват нещата? Винаги остава така неясно. Иво, ти какво си подготвил? Между другото, аз бях чувал за Разград, че има прекомерно количество на сяра във водата. Не съм сигурен дали е това истина. Не съм правил анализите аз, но така съм чувал. Може. А и то на фона на цвета на водата, вероятно, има и други неща в тази вода. Това да, със сигурност. Да си поговорим малко за Супербола, който беше вчера. Вчера беше така акцент в нашата емисия. Прекрасно шоу, може би, след като спечелиха Tampa Bay Buccaneers. Погледнете къде празнуваха в Дисни. Добре се справих с представянето си. Иначе акцента, разбира се, беше Том Брейди с неговите 7 пръстена, MVP на финала за пети път в неговата кариера. Ето така бе оцветен замъка на Дисни в чест на Тампа. Общо взето в Флорида могат да бъдат доволни от представянето на своите тимове, защото спечелиха и Стенли Къп. Спечелиха Супербола, бяха на финал за бейсбол, така че голяма година за Флорида от тази гледна точка. Иначе така по кварталите, образно казано, е било голямо шоу. Голяма лудница след спечелването на Супербола. Нека погледнем и последната снимка, за да преминем и към спортните новини. Ами, аз ви казах и преди време, че Том Брейди не е толкова известен в България, колкото своята съпруга Жизел Бюнхен. Ето ги с цялото семейство. Брейди със сигурност има повече пръстени от нея. 7. Вероятно, обаче, не знам, според мен само веднъж се омъжвала Жизел. Няма значение колко Коледи, Нови години, рождени дни му. Това е така, но със сигурност Том Брейди до 50 години да играе, българските плеймейтки едва ли ще ги стигне. Така че с това да завършим. С това предизвикателство да завършим и да преминем към спортните новини. Да, защото е някакво. Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Сигурна съм, че докато пиете първото си сутрешно кафе, много от вас вече са и в социалните мрежи. Може да видите на нашата Facebook страница да ни започва БНТ и да гласувате в нашата анкета. Днес питаме ви, трябва ли децата в училищата и в детските градини да бъдат изследвани с бързи тестове за COVID-19? Знаете за тази идея. Целта, разбира се, е да се проследи до момента какво е разпространението на коронавирус в училищната система и изобщо в системата на образованието. Тези данни ще са важни, що се отнася до това колко трябва да бъдат и вакцинираните учители. До момента знаете, че процентът не е много голям. 49% смятат не, 13%
души са за това да се тестват децата. Именно горе-долу в такава посока вървят и вашите коментари, а и от информацията, която вече имаме и за първите попълнени анкети сред родителите, нагласите са точно такива. Много от тях не желаят децата им да бъдат изследвани за COVID-19. Тази тема ще коментираме и малко по-късно в нашето предаване. Ще имаме различните гледни точки, а тук ще бъде и представител на Синдикат Образование, така че и към него може да задавате вашите въпроси за всичко, което и до момента имате като данни, как върви образованието. Знаете, че вече се върнаха големите ученици в училище, мерки и всичко останало. Пишете ни, след това ще чуете отговорите на вашите въпроси. Сега обаче към нещо, което от самото начало на днешното предаване седим и в новините по света у нас. Силна буря, придружена от дъжд, която премина снощи през Югоизточна България, нанесе щети в Бургаско. Най-сериозни са в Несебър, където част от покрива на жилищна сграда се стовари на възлов булевар в Креморския град. Каква е ситуацията към момента? Ще разберем от Давид Стокнаров. Добро утро! Добро утро! Намирам се на улица Хан Крум в новия град в Несебър и както може да видите, останките от покривът на жилищната сграда зад мен все още са по пътното платно. Около 22 часа с нощи силният вятър, който е достигал до 100 км в час, буквално е вдигнал покривната конструкция и е свлякал на земята. Хората, които живеят в този жилищен блок, както и техните съседи, са се оплашили от тътената, който се е чул вследствие на падането. За около 30 минути вчера улицата останала блокирана и в двете платна. След намесата на пожарната обаче, която е помогнала да се разчисти пътният участък, движението и към момента се осъществява в едната лента. За щастие няма пострадали хора, няма като по чудо и нанесени материални щети по автомобилите, които в този момент са преминавали по пътя. Само червеният светофар, където са изчаквали колите, е спрял те да преминат по шосето в момента, в който тази огромна дървена маса се свлякла. Но нека да чуем повече от очевидци и какви действия са предприети от общината в Несебър. Един силен вятър духна и дигна покрива и го свърна на земята. Тътен, с едно, че бомба падна. Така това се чу. Дигна го и го свари тук и на горния етаж още има гради. Минаваха ли хора? Не, нямаше хора. Колите бяха на светофара до информация. Знам, и таман тръгна светло зелено и колите тръгват и при тях пада това нещо. Жертви няма. Обезопасено е, осигурено е. Осигурен е коридор за движение, благодарение на момчета от Общинското звено за охрана, звеното от противопожарна защита, полицията, всичко е наред. Няма пострадали хора, разбира се. Няма пострадали хора, всичко е наред. А иначе след ураганният вятър с нощи няма други сериозни щети, нанесени в населени места в Бургаско. Няколко сигнала има западнали дървета, а в село Кошарица няколко къщи са останали без керемиди. Благодаря ти, Давид. Давид Цукнаров, за всичко, което причини бурята вчера в Бургаско. Разбрахте и за най-големите щети, които нанесъл вятъра, който е бил с над 100 км в час. Вдигнал е покрив на жилищна сграда. По чудо няма пострадали. Както разбрахте, автомобилите са били спрени на светофар, а пешеходци в този момент не е имало. Още по тази тема в новините по света и у нас. Сега продължаваме с един репортаж по ваш сигнал. Жители на столичния квартал Фондови жилища са притеснени, че заради строеж на жилищна кооперация може блокът им да се срути. Твърдят, че и никой не ги уведомил за строежа. Вижте повече в следващия репортаж. Преди няколко дни в столичния квартал Фондови жилища започва строежа на нова 8-етажна кооперация. А с това и притесненията на живеещите в съседния блок. За час беше изкъртено.
до, точно до стената на блока ми, без предупреждение, без нищо. Днеска са сложили табелата. След 10 часа нямаше нищо. И това е, и нищо не знаем какво става въобще. Блока е гредоред, ще падне, никой не го е грижа. Никой не ни предупреди. В момента, в който дори леглото ми е до това, започна да се тресе вътре, те копаят до блока. Не е приятно. Кооперацията, която се изгражда в момента, ще бъде на 6 метра от този жилищен блок, а реално залепен до него ще бъде подземен гараж. Според архитекта, проектирал сградата, всички законови рамки и нормативи са спазени. Той поясни, че градоустройството е прието още преди 11 години с работния устройствен план. Прямо член 149 от ЗУТ се уведомяват само пряко засегнати лица, каквито хората в съседната сграда не са. По закон, разрешението за строеж става публично достояние. А те са уведомени за градоустройствените процедури. За това, че някой някога ще залепи сграда до тяхната сграда. Преди години ме викаха в нашата община да ми показват план градоустройствен или поне тук за този квартал. Тук казаха, че ще има блок, но няма да е залепен за нашия. Просто блок нашия оставен и другите ще ли да ги бутат, както иде. Казаха ни, че ние може да си достроиваме тук до 2 етажа над нас. Макар че не знам как ще стане това, при положение, че част от блока е гредоред. В последствие живеещите в съседство разбират, че сградите ще бъдат залепени на калкан. Първо трябваше да ни се обясни защо така ще се случват нещата, защо трябва да е долепен този блок, защо той е изкуп до нашия, къде ни гарантира безопасността на нас тук. Сега в края на краищата ние сме работили цял живот да си купим тези жилища. Сградата ще се строи на 2 етапа. Първият етап включва изграждането на жилищната част, която е 8-етажна и покрита рампа към подземния гараж, която е долепена до калкана на съседната сграда. Тя е ниска, едноетажна, така че не би нарушила по никакъв начин целостта на съседната сграда. Няма пречка живеещите в блока да надстроят още 2 етажа. А докато го направят, инвеститорите на новата сграда замразяват втория етап на строителството. Жители на разложкото село Баня сигнализираха екипа на БНТ, че на главната улица в центъра на селото се изсичат декоративни дървета, засадени преди повече от 40 години. Баба Велика живее в село Баня повече от 70 години. Разказва, че в детството и заедно с баща си посадили дърветата, които красят улицата и осигуряват сянка в летните жеги през последните няколко десетилетия. Защото ме боли от това, което виждам. Да се засади едно дърво, какво значи, а да се отрежат толкова дървет. Ние просто не знаем за какво е това. Това беше тук, такъв булевард, с цветя, с рози. Плаче ми се, като гледам. След премахването на старите дървета, хората от селото не вярват, че улицата отново някога ще бъде озеленена. Това, което е зад гърба ми в момента, за мен е абсолютна вандалщина. Защото се унищожава алея, на която се възхищават всичките туристи в селото. Изсичането на дърветата не мина и без блъсъци. След обедните часове напрежението се покачи. Стигна се и до сериозни спорове. И това сега на какво ще прилича тук? Дали въздуха ще е чист, дали сяд? Дали се насадат други нови дървчета? Няма да си жив, милия, докато... Значи ти не мислиш за поколенията, мислиш за тебе си. Да, за себе си мисля, че... Защото са на години и това са 50 години. А ние кой век живееме? Значи хората искат нещо по-добре. Сега тук почна да се прави нещо, ние пак плачаме. До кога се ще плачаме? Според експертите в община Разлог, дърветата в близост до къщите са опасни и трябва да бъдат премахнати. Имаше много големи еголисни дървета. В близост има, особено в началото има една малка къща, която беше доста застрашена. Тъй като дърветата са високи, при силни ветрове се получават много големи отклонения. Освен това еголисните дървета, особено с сравнително плитка коренова система, и това създава опасност. И сега е момента, нали, при така реконструкция да направим и подмяна на декоративната растителност. От общината са категорични, че веднага след като приключи ремонтът на улицата, ще започне и нейното озеленяване. Мостът при бившето предприятие Локомотивен и вагонен завод в Русе, което отдавна пустее, е в окаяно състояние. Това сигнализираха наши зрители. Съоръжението, което е връзката на града с източната промишлена зона и Дунав мост, не е ремонтирано от 25 години.
Повече за проблема и опасен ли е моста, ще научим сега от Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Намираме се в западния край на моста, а това, което камерата ще покаже, са роковите лагери, които в тази част са почти напълно изгнили, но според специалистите все още изпълняват функцията си. Този мост, освен връзка с гранично-контролния пункт, е и връзка с Силистра и Добрич. По този мост минават много тежкотоварни камиони, които допълнително допринасят за амортизацията на моста. Сега с нас е заместник кмета на община Русе, госпожа Магдалина Илиева. Госпожо Илиева, какво е състоянието на моста и какво казаха специалистите на първоначалния оглед? Най-важното, което получих като информация, беше, че моста не е опасен. Той е в добро експлоатационно състояние и има нужда от козметични ремонти, основно на лагерите, както и на напречните флуги на моста. Този мост, доколкото разбирам, не е бил ремонтиран почти никога основно. Така ли е? От колко години всъщност не е бил ремонтиран? Можете ли да кажете реално? Този, който е проектирал и е участвал в изпълнението на моста, ми каза, че всъщност откакто е изграден, той не е функционирал. Не е ремонтиран и минимум 25 години не е имало по него никакви интервенции, освен частично преасфалтиране. Да, но всъщност какви основни части, компоненти трябва да се ремонтират? На някои места видяхме доста така уронени гради, бетон, стърчащи арматурни железа. Основното, което трябва да се ремонтира, както казах, са лагерите. Този мост има 54 рокови лагери и 102 неопренови лагери, които имат нужда от почистване с ръждопреобразовател, с други препарати, които да запазят всъщност носимоспособността им. Основните проблеми на мостовете по принцип са напречните фуги. Тук имаме на този мост около 63 метра отворена фуга, с детайл отворена фуга. Тези профили на напречните фуги трябва да бъдат подменени. Добре, има ли някакви срокове? Каква е процедурата от тук нататък след първоначалния оглед? Правени ли са някакви първоначални разчети? Колко би струвало това на общината и откъде могат да се намерят реално пари? За финансиране на тези ремонти има различни начини на финансиране, със собствени средства или с помощ от държавата по бедствия и аварии. Ние ще се опитаме да намерим средства за финансиране на ремонта на този мост, както и на моста при пътния възел Максим Горки при Новата махала в град Русе. Очаквам до няколко дни да получа от проектантите бюджет, който е необходим, за да се извършат мерките за реновиране на тези съоръжения, след което ще изберем начина на финансиране спрямо това какво може и да отдели държавата за това. Водачи на автомобили се оплакват, че тези отворени фуги обаче допълнително затормозяват шофирането. Не е ли по-правилно първоначално да се направи някакъв временен ремонт на тях, да се покрият, за да не се затруднява шофирането по моста или? Временно ние сме предприели някои мерки, например където са скъсани фугите сме ги заварили, преасфалтирали сме участъците около тях, където е изронен асфалт около фугите, но това не е достатъчно. Това ще бъдат мерки, които няма да подобрят състоянието на тези участъци, които затормозяват движението. Необходимо е да се направи основен ремонт. Като говорим за ремонти, миналата година започна ремонт на едно друго ключово съоръжение. Сарайският мост, който е връзката на града с Велико Търново, пътя София, Русе. Какво е положението там? Ще бъде ли спазен графика за ремонта? Обектът е в срок. Той беше със срок 420 дни и в момента все още не е и преполовен.
Относно Сарайският мост, има нужда от още около 40-50 работни дни, в които моста да бъде пуснат. След около 30 дни ще започне свалянето на скелето, с което е подпряна новата бетонова града, която беше излята преди около 20-ти дни. И това като информация от изпълнителя е, че към 15 април той предполага, че ще бъде отново отворен моста. Всичко зависи от атмосферните условия. Информацията, която беше дадена преди празниците по Нова година, беше свързана с чисто време за работа. Но не се изискват само достатъчно високи температури, а и сухо време. Като говорим за други съоръжения, има ли такива, които също се нуждаят от ремонт тук на територията на общината, на града? Информацията, която съм получила от специалистите, е, че единствено припътен възел Максим Горки, моста, който е при Нова махала, той има нужда от такива козметични ремонти. Нямам информация да има друго опасно съоръжение, общинско, което да има нужда от сериозен ремонт. Благодаря ви. Както разбрахте, този мост в момента е неопасен и все още може да се преминава нормално по него. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Да, не е опасно съоръжението, но пък видяхме, нуждае се от спешен ремонт. В какъв порядък ще продължим да следим тази тема. Минутка реклама. Веднага след това ще си говорим за това, какви опасности крие интернет пространството. Останете с нас. Веднъж сме говорили за криптовалутите в нашето студио и за всички опасности, които дебне интернет пространството. За това ще говорим в следващите минути. Тук вече е комисар Владимир Димитров, началник отдел киберпрестъпност в ГДБОП. Но, здравейте, добро утро! Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители и слушатели. Преди да започнем разговора, комисара Димитров, предлагам ви да видим един репортаж. Всъщност ще разкажем една история на пианист, учител по музика, която заради пандемията остава без работа и решава да печели през интернет. Насочва се към криптовалутите и е измамена. Вижте репортажа и продължаваме след това с разговора в студиото. Цветелина Петкова е пианист, учител по музика. Последните няколко години е работила на речен кораб по Дунав. Но 2020 не била много добра за нея. Круизният сезон бил кратък едва 3 месеца заради коронавируса и ограничителните мерки. И от октомври е без доходи. Като гледа как се развиват събитията, смята, че тази година, ако успее да сключи договор, ще си е чист късмет. Затова и започнала да търси възможност да изкара пари. А в интернет пространството изобилства от предложения за работа онлайн с бързи и сигурни доходи. И попаднах на един човек, който обещава така доста добри доходи. Джо Съливан се представя. Впоследствие се усъмних, че наистина е американец от Тексас. Той предложи първо да заложа $100. Това са такива компании, нарича ги Cloud Mining, за криптовалути, които купаят и се купува мощност. И аз му преведах чрез дигиталното портмоне $100. На следващия ден в моето дигитално портмоне се появява сума от $1380. Това е за 24 часа. Но не можех да я изтегля. Цветелина Петкова признава, че няма опит в купаенето на биткоини или каквато и да било друга търговия в интернет. Но все пак решила да опита. Толкова много се говори за криптовалутите, а хората даже печелят от това. Но след като не могла да стигне до парите си, се разколебала и започнала да пита. Казвам какъв е проблема. Той каза, трябва да внесеш още пари, още $300, за да можеш да си изтеглиш печалбата.
И аз помислих, внесах тези пари. Той след един ден още ми показа сумата в портмонето от 10 000 долара. Естествено, човекът види тази сума. Пак не мога да ги изтегля съответно парите. Той каза ми, има такса за регистрация от 460 долара. Внесете я, за да можете да изтеглите вашата печалба. Помислила още 2-3 дни, но вече била влязла с определена сума. Дали да внесе още, без да е сигурна, че ще ги види изобщо, или да се откаже и направо да ги отпише. Тогава вече започна да се усъмнявам, че е мошенник. Казах му, твоята компания е скам. И когато вече той разбра, че не може повече да измъква пари от мене, изведнъж изчезна. И това беше. Сега Цветелина Петкова е сигурна, че е станала жертва на организирана престъпна група с международно участие. Както и, че не е единствената пострадала. Къде намерихте това предложение? В Фейсбук. Има такива групи за надомна работа. И там се включват, сега забелязах и последствия. Наистина забелязах, че доста американци, в кавички, нали, които се представят за американци, се включват и предлагат точно такива доходи с търговия с биткоини. Просто се спекулира с хората, които са без работа, особено покрай тази ситуация с пандемията и с този локдаун в световен мащаб. От октомври насам, откакто си търси работа, Цветелина Петкова казва, че не е попаднала на нито едно предложение в интернет, от което да смята, че наистина ще получи доходи. Вече не знае и как да отсее фалшивите от истинските обяви. И така, от този конкретен случай ще тръгне и нашият разговор. Тук, както ви казах, е комисар Владимир Димитров, началник отдел киберпрестъпност в ГДБОП. Заедно изгледахме този пример, едва ли единствен. Всъщност, да започнем от там. Въобще хората подават ли след това сигнали, когато са измамени или се срамуват от всичко това, което им се е случило? За съжаление, при нас има регистрирани множество сигнали за подобни измами с криптовалути. От началото на пандемията тези случаи се увеличават все повече и повече. Това е тревожно, но граждани стават жертва на подобни престъпления почти ежеседмично. Добре, как можем да се предпазим? Знам колко общо звучи този въпрос, само че ние сега също чухме. Аз нямам никаква представа какво е криптовалута и нямам представа как се случват нещата, но ми обещаха една печалба и реших да пробвам. Огромна част от жертвите на подобни престъпления стават, биват измамени точно поради своята наивност и неинформираност. Това е един от основните проблеми, че нямат познание как се случват нещата в киберпространството и как се търгува с криптовалути. Не са осъзнали какво е криптовалута по своето същество. Липсват им основни познания в тази сфера и затова лесно стават жертва на подобни престъпления. Има ли нещо, което веднага да ни напомни да бъдем по-внимателни? Или веднага да е сигнал, че тук става въпроса за някаква измама? Обикновено индикатор за подобно нещо е, ако сделката е прекалено хубава, бърза и приятна и печалбата е бърза и изгодна, това категорично е индикатор за проблем. И трябва изключително внимателно да се подхожда към подобни ситуации. Но изобщо подходът, за да печелиш от подобно нещо, сега тук чухме, постоянно се искат някакви пари, внесете още, за да може да изтеглите, внесете още, за да може да отключите. Това ли е механизма за работа изобщо? Това е перфектният механизъм за работа на измамниците. Те ще ви искат пари, докато давате пари. Започват се с, както каза пострадалата госпожа, с суми от по 100 долара, 200 лева. Обикновено те се изпращат на банкови сметки в чужбина. После измамниците продължават да искат допълнително пари да се изпращат или да се захрани някаква виртуална сметка, или да се освободи някаква такса да се плати, за да може да си получите големите пари, с които си купите така мечтаната нова кола. Да, измамниците не знаят граници в своето нахалство да искат пари. Ще продължават да искат пари, докато им пращате пари. А има ли начин изобщо след това да бъдат заловени? Защото сега и в конкретния случай, доколкото разбираме, следите вече са покрити. Няма го. Джозеф. За съжаление, ние извършваме десетки разследвания на подобни измами. Дори имаме гражданин, който е пострадал при подобна измама. Той не е инвестирал. Конкретния гражданин е загубил няколко милиона лева при опит за продажба на криптовалута. За съжаление, пак казвам, имаме доста подобни случаи и често киберпрестъпниците, измамниците, които таргетират българските граждани, обикновено са друг континент или през няколко държави от нас. Пострадалите граждани в България изпращат парите в чужбина, в сметки почти из цял свят
и практическото проследяване на тези пари и връщането им на жертвата е изключително сложно. Не казвам невъзможно, но е изключително сложно. Успявали сме да блокираме стотици хиляди лева по цял свят и да върнем голяма част от тях на пострадалите, но е, за съжаление, е трудно, време трае, много време ни отнема, много ресурс. Едва ли може само ние да се справим с това, когато става дума, че те са в други страни от Европа или пък някъде на друг континент, може би с партньорски държави трябва да се работи, за да бъдат издирени и наказани извършителите. Как става това? В последните години, около 3 до 5 години, започнахме изключително много тясно взаимодействие с нашите партньори по цял свят. Както киберпрестъпниците и хакерите и измамниците комуникират бързо, за да измамят жертвата и да й вземат парите, така и правоохранителните органи по цял свят започнаха много по-бързо да си взаимодействат. Аз почти ежедневно имам контакти с мои колеги, приятели от цял свят. Аржентина, Бразилия, Украина, Германия, Австралия. От цял свят имам колеги, приятели, полицаи, киберполицаи като мене, с които през ден-два си общуваме, имаме и ние специални групи, в които комуникираме, обменяме информация. И това изключително много ни помага при подобни случаи, при подобни разследвания, но изключително интересна е подобна работа. Но хакерите, киберпрестъпниците не са ли винаги крачка напред? Крачка напред са, но ние им дишаме във врата, както се казва. По принцип, ако отворим малко повече темата за криптовалутите, които набират все повече популярност, това законен бизнес ли е? Може ли да бъде определен като такъв? Няма законодателство в България, което да казва, че е незаконен бизнес, така че инвестицията и притежаването на криптовалути е напълно нормално. Хиляди българи притежават криптовалути, и аз притежавам криптовалути. Хиляди българи използват криптовалутите, за да инвестират в тях, предвид бъдеща тенденция за повишаване на цената. Но трябва да имаш и познанията за това. Но трябва да имаш и познанията. Нещата не са изключително сложни, но трябва да когато притежавате и търгувате с криптовалута, трябва да знаете 5-6 базисни неща, които ви помагат да правилно да работите с тях. Все повече ли става и популярно това в България, защото имаше и няколко случаи, за които и ние съобщихме на нашите зрители, например, за хванати така наречени ферми за криптовалути. Ставаше дума тук за кражба на ток и по този начин всъщност бяха и хванати. Та мисълта ми е повече са тези опити за измами или по някакъв начин за сивата част на този бизнес. Или може и наистина да се печели от това, ето напълно легално. Може да се печели от инвестицията в криптовалути, но изключително сериозни трябва познания в тази сфера. Търговски нюх, както се казва, да знаеш кога да инвестираш, в коя точно криптовалута. Но по-голямата част от случаите, които вие казахте за кражба на ток, това е с цел просто придобиване на криптовалута, изкопаването и последващо веднага продажба на изкопаната криптовалута и инвестирането в луксозен живот. По принцип сме свикнали да казваме, че повече младите хора са в интернет пространството, повече рискове поемат и така нататък. Когато говорим за подобен тип измами обаче, има ли възрастова граница? Кои са най-често попадащите в клопка? Най-често попадащите в клопка, като става въпрос за измами с криптовалути, са млади хора, тъй като те най-често инвестират в подобни неща. Рядко имаме възрастни граждани, които са пострадали. Но, за съжаление, възрастовата граница расте предвид интереса, който има цялото общество към криптовалутите. Предполагам, че почти цялото ни, тъй като целият ни живот се дигитализира и всичко се мести в киберпространството, след години абсолютно всички разплащания ще бъдат в криптовалути. Някакъв вид криптовалута. А като говорим за киберпространство изобщо и търговията онлайн, а и не само на криптовалути, извън тази тема, кои са другите опасности, които в момента наблюдавате? Защото наистина, както и дамата каза в репортажа, много хора останаха вкъщи заради пандемията. Останаха без работа или с работа, но от вкъщи. И това даде възможност да стоят и повече в онлайн пространството. Какви са опасностите? За съжаление, в киберпространството има много опасности. Много опасности. Киберпространството гъмжи от измамници. Последните седмици сме заляти от сигнали на граждани, които са измамени по повод опит за продажба на някакъв артикул техен в сайт за безплатни обяви. Свърза се с тях неизвестен човек, който се интересува от закупуването на тази стока.
но им предлага някакъв нов начин за разплащане на тази платформа. Изпраща им линк. Поради своята неопитност и неинформираност гражданите последват тази препратка, този линк. Отваря им се сайт, който претендира да е като платформата, на която си продават стоката. За съжаление си въвеждат там данните от банковата карта и впоследствие изчезват няколко хиляди лева от тяхната банкова сметка. Заляти сме в последните седмици от подобни случаи. А що се отнася и до друго популярно, което разбираме и в други страни в Европа особено се наблюдава, именно измамите с ваксини, т.е. с предлагането, закупуването на ваксини. Имате ли такива случаи? За COVID-19 става дума. Да. Рядко имаме подобни случаи за използване на за измами в киберпространството за продажба на ваксини. Но отново към вас могат да се обърнат, ако имат подобни сигнали, така или иначе. Много често също така, когато стане дума за някакъв вид измама или примамлива оферта, веднага се питаме, има ли някакъв софтуер, който може да ни помогне за фишинг. Атаките, например, в имейлите вече има такъв сигнал, че това най-вероятно е фишинг мейл. Това достатъчно ли е да ни предупреди? Може ли още някаква защита допълнителна да си осигурим? Да. Собствения лаптоп, например. Основният проблем на по-голямата част от интернет потребителите в България е тяхната неопитност и неинформираност, както и желанието им за бързо забогатяване. Но неопитност и неинформираност е един от най-големите проблеми на българските интернет потребители. И как може да бъде преодолян тогава? Може да бъде преодолян с обучение в ранна детска възраст, за това какво е киберпространството, как се случват нещата в киберпространството. Киберпространството е един изключително нов свят, в който се мести нашия физически живот. И за съжаление много граждани и българи и по цял свят достъпват този киберсвят с необновена операционна система. Това е изключително сериозен проблем. Питам човек, пострадал, явява се при нас да се жалва от някакво киберпрестъпление, каква операционна система ползвате, той не знае. Все едно да ви питам каква кола карате и вие да не знаете. Оттам нататък е необходимо тази операционна система да бъде снабдена с надежден антивирусен софтуер. Паролите, които си избираме, трябва винаги да са уникални, сложни, дълги, различни за всеки акаунт, който ползваме. Колко често трябва да се сменят? Веднъж годишно поне е задължително да се сменят паролите. Моите си ги сменям през 3-4 месеца. Винаги са паролите трябва да са над 8 знака. Много често и децата вече са в ранна детска възраст в интернет пространството. Те с какво са уязвими там? За съжаление, в момента, докато си говорим с вас, има няколко стотин български граждани, които свалят от киберпространството материали с детска сексуална експлоатация. Това е много сериозен проблем, на който ние обръщаме изключително внимание, така наречените педофили. Огромна част от тези хора, които свалят подобно съдържание, те го използват за свои нужди, но малка част от тях са готови на чат с дете, откриват профил в социална мрежа, опитват се да се сближат психологически с детето, карат го отначало да изпраща снимки на предмети от стаята си, впоследствие да изпраща снимки на тялото си и за съжаление много малка част от тези пък, които се опитват да се сближават деца, има и такива, които се опитват физически да се срещнат с деца и да им навредят физически. Споменахте социалните мрежи. Това колко като мащаби голям проблем е? Що се отнася и до децата особено? Защото имат и те вече доста от тях профили, въпреки ограниченото 18 години. Знаем, че се заобикаля лесно това. Много деца заобикалят тези ограничения в социалните мрежи и си открият профили. Проблема е, че родителите, приятелите и познатите на подрастващите, на децата, не обръщат внимание на това какво прави детето в киберпространството. Каква игра играе, в каква платформа, с кого си комуникира. Това е изключително важно. Родителите най-вече на детето да се поинтересуват, да седнат до детето, да го помолят да обясни какво прави в киберпространството, с кого комуникира, за какво. Да. Това е изключително важно и липсва това нещо. Това е семейната среда. Тя е много сериозен проблем.
Много сериозен проблем, на който отново обръщаме внимание и надявам се, че повече наши зрители ще бъдат и по-внимателни. Що се отнася и до себе си за това да препечава, с което започнахме, по лесния и бърз начин. Очевидно това винаги по някакъв вариант трябва да се усъмняваме. А и когато говорихме за другите рискове в онлайн пространството. Благодаря ви за този коментар. Бъдете внимателни. Нека така да завършим нашия разговор. Сега обаче ще продължим с нещо друго, което между другото ви питам и днес на нашата фейсбук страница, свързано с предложението да се направят масови тестове на децата в детските градини и училищата, свързано, разбира се, с разпространението на COVID-19. Знаете, в събота беше пусната всъщност такава анкета от Министерството на здравеопазването. В нея питат родителите на ученици, на деца и в детските градини, дали са съгласни да се провеждат бързи антигенни тестове на децата им. Сега с обобщението на данните до момента в едно столично училище и каква всъщност е и реакцията на родителите, ще разберем сега от Стела Илиева. Здравей! Добро утро от столичното 51-во училище Елисавета Багряна в София. До момента в това училище са анкетирани около 370 родители на ученици от начален, прогимназиален и гимназиален етап. Какви са данните от самата анкета? Ще разберем сега от директорът на училището, Асен Александров. Добро утро! Добро утро! Данните са 45% са за такива антигенни тестове да се провеждат, около 45% са против и 10% не могат да преценят, по-равно са. Защо според вас е такава реакцията на родителите? Все пак най-малко процент са против. И тя във всичко е такава реакцията и в обществото, така че съвсем очаквано. Тук трябва да отбележа, че при по-малките процента на тези, които не желаете по-голям, отколкото при по-големите, 60-70% от тях са. Според вас това ще повлияе ли по някакъв начин на учебния процес? И в много държави се прилага този метод. Ето как се въртиме на 2 седмици, не би било лошо в началото, първия ден да се провеждат такива тестове и да се карантинира такива ученици. Ето, например, миналата седмица 80% от учителите в 51-во училище си направихме антигенен тест и една колежка се оказа, че с положителен, без изобщо да има никакви симптоми, тя беше карантинирана и по този начин аз съм убеден, че се намалила заразата. Може би сега още 3-4 учители щяха да бъдат така. Така че, мисли, в Европа се прави това нещо. Няма ли по този начин твърде много деца да бъдат карантинирани, ако някой от съучениците им бъде с положителна проба? Въпрос е какво искаме. Искаме да вярваме, че в училището всичко е спокойно или искаме да установим действителната картина. Например, в 51-во училище вече една четвърт от училището изкараха коронавируса, така че не може да се каже пък, че чак е толкова безопасно в училището. По-добре да карантинираме примерно 20 деца, които няма да заразат други 40 деца, които няма да заразат други 100 родители и така нататък. И така да се намали вълната. Докъде е стигнала вакцинацията на учителите? Вакцинацията ние сме от една седмица. Утре сме ние. Около, казах ви, една четвърт се изкарали. Утре повече от една четвърт ще се вакцинират. Така че може да се каже, към края на месеца повече от половината учители в 51-во училище ще имат някакъв антигенни тела. Има ли някои, които са отказали да се вакцинират? Има. Много ли са? Не. Горе-долу. Процента винаги е 30-40%, 50%. Различно има, да. Както в България за всички възрастни хора, така и с учителите. Благодаря ви. Тук до мен е и Яна Алексиева, която е от Асоциация родители, всъщност която е и психолог. Защо според вас в момента така реагират? Как всъщност реагират родителите на тази анкета за антигенни тестове да се правят на децата им? Добро утро. Реакцията ми се струва на мен съвсем естествена, когато всъщност липсва достатъчно информация. И проблемът в момента, който гледаме от няколко дни, е това, че първо изключително за кратко време наблюдаваме се пусна тази анкета. Някои училища наистина я получиха и родители в петък, но вчера продължаваме да получаваме сигнали, че се е получили сутринта, в рамките на 1 час е трябвало да отговорят. И въобще този бърз подход, който се прилага, наистина стресира и изнервя, разбира се, родителите. Но по-големия проблем
проблема е липсата на информация. Всъщност, когато получиш просто в пощата си два реда, което е добрия вариант, или просто един въпрос, искате ли детето ви да бъде тествано, без никаква друга информация, защо, каква е целта, на какъв период е, какво ще... Нали, това, което и в момента господин Александров разказа, тогава ти се чувстваш без информация и, за съжаление, някак по-скоро предизвикваме да се каже не. Така че в момента, ако има възможност да излезне с много повече информация Министерство на образованието, Министерство на здравеопазването и да споделят какво целят с това, защото иначе всички имаме догадки. Разбира се, че здравето е най-важно и че ако това ще позволи на един спокоен учебен процес да продължи, няма лошо, но нека бъде обяснено по един правилен начин. Имаше едно от притесненията, които беше сред родителите, е, че се притесняват от самото взимане на проба на децата. Това притеснително ли е? Ами, разбира се, че звучи притеснително, и защото слушаме за този тест от много време, колко е болезнен и неприятен. В същото време поглеждаме към Европа. И в Европа специално се казва, че ако ще се взима такъв тест от носа, то той ще се взима по по-специален начин, от предната част на носа. Дали е така или не, когато обаче си родител и започнеш да се ослушваш и да четеш, в теб се пораждат тези въпроси. По-големите въпроси отвъд, според мен, са отвъд тестването. Наистина за самото вземане на теста е по-скоро наистина каква е целта, какво следва, кой получава резултатите след това, как се процедира с едно дете, което е установено, че има позитивен тест, защото ето тук, ако си говорим, все пак и психиката на децата също е важна. Естествено, че трябва да бъде щадящо това нещо. Така че ето това са много въпроси, на които вярвам, че ако родителите имаха право първо да получат тази информация и след това на тази база да вземат информирания си избор, дори може би нямаше сега да се виждаме и да правим, нали, да се чудим защо има такова разминаване. Благодаря ви. Ако започнат да се правят антигенните тестове, те ще трябва да имат задължително писмено съгласие от родителя настойник. А иначе срокът за попълване на анкетата е до днес. Добре, но ще видим какви ще са и окончателните резултати. Благодаря ти, Стела. Продължаваме обаче сега разговора в студиото. Тук е Юлиан Петров от Синдикат Образование към подкрепа. Здравейте, добро утро. Добро утро на вашите зрители. Нека да коментираме това. Говореше се отдавна, че трябва да се направи масово тестване. Предложи се да бъдат на определени градове, на определени групи. Сега се предлага да бъде в образованието, защото то много пострада по време на COVID-кризата. Защо толкова обаче са негативните реакции сега? Ами то негативните реакции в всяко едно начинание, в което се пита да или не, винаги си съществуват. Няма как да са по-различни в образованието. Въпросът е какъв да нацелим правилния тест, който бихме могли да направим, защото вариантите са много. В момента, нали, почти минах така наречените антигенни тестове за това да установим дали имаме болни учители. И всъщност добрата новина е, че много, много е нисък процента на установените, които са с заболявани. Само всъщност... да уточним колко изобщо учители се включиха в това проучване и това тестване? Ами, мисля, че между 40 и 50% се включиха в това тестване, което по-скоро е да висок, така, висок процент на включване. И колко от тях са болни или са прекарали по-скоро COVID-19? 2-3%. Мисля, че е 2%, дори и по-малко и така. Значи няма как да се установи колко са прекарали. Ние настояхме Синдикат Образование и сега все още го правим, да имаме тестове за антитела, които всъщност много от учителите направиха или за собствена сметка, или за сметка на училищните бюджети, както са се договорили. И немалко от тях са установили, че те са преминали вече през заразата, които пък отпадат в сега цялата тази, нали, дилема с вакцинирането, да или не. А тези проценти, за които ни казахте, с какви тестове бяха тествани учителите? Най-различно. Нямаме чак толкова добра статистика за това. По-скоро говорим всеки ден с учителите в България и, нали, с двата варианта. Или с кръвен, или с този... То винаги си е кръвен, но по другия начин, с аптеките, с това, което може да стане за 15 минути и така. Между другото, да ви напомня, уважаеми зрители, че днес ви питаме на нашата Facebook страница дали смятате, че трябва децата в училищата и в детските градини да бъдат тествани. За тази анкета, за която стана дума и преди
преди малко. Може би нашите колеги, ако е възможно, и да подготвят сега анкетата, за да я видим и как върви гласуването. Но преди това, нека да погледнем към данните, които, с които вие и чухте преди малко от включването и на Стела Илиева. Става дума за 51-во училище в София или Елисавета Багряна. Ами повечето не желаят. 44,9%, 45% можем да кажем, не искат. А 46% искат. 50 на 50, другите не могат да преценят. Много е на кантар. Ами аз, да, мога да коментирам това, но аз също си направих един вътрешен ресърч между нашите организации. Всъщност много по-нисък е процента на желаящи, или всъщност около 20 до 25% на този етап, нали, говорим от много училища в страната, са пожелали техните родители да направят този тест, което лично на мен ми е малко необяснимо, но в крайна сметка в България нещо, което се пита дали е пожелание или искат или не искат, и се оформя една така доста сериозна поляризация, и всъщност това е демонстрация на тая традиция вече в българското общество. До преди малко, поне докато видях аз резултатите от нашата анкета, горе-долу така и вървяха и гласуванията на Фейсбук страницата ни. Едно от притесненията, които изказват зрителите ни, е за това, че тестът ще бъде болезнен или неприятен за децата. Може би трябва и тук да има малко повече разяснителна кампания. Точно какъв тест ще се прави, след колко време ще са ясни резултатите и защо се прави? Аз мисля, че по-скоро тая кампания трябва да се насочи към ваксините, а не толкова за тестовите, защото да тестовите, за тях, тестовите да. Са нещо много временно. Ние в момента установяваме, че даденият ученик, учител, човек не е болен, но след 4 часа цялата тази ситуация може да се промени към него. Тъй, че това чак толкова не е фундаментално важно, макар че ни дава една картина за обстановката. Но ваксините са все още тема, която е много сериозно дискутирана по куп причини. Така, добрата новина от нашия синдикат и от нашата последна анкета е, че над 41% са готови да влязат в тая кампания, да се вакцинират от учителите. И заедно с това, че немалък процент вече така, чрез тестове са установили, че са преминали през COVID, това означава, че нещата са така по-скоро положителни, отколкото будещи притеснения. И се увеличава този процент на желаещи да преминат през ваксини. Нещо, което би трябвало да ни поражда никакви въпроси, защото във вековете ние сме доказвали и като хора, като общества, че ваксината е нещо полезно. Да, има странични ефекти, но въпреки това ползите са в пъти по-големи от вредите. Знаете какви са притесненията за ваксините? Вероятно, много от хората смятат тях за напълно основателни, че все още може не се би моята реплика. Да. Знаем, говорим всеки ден, но въпреки това мисля, че постепенно голяма част от работещите и в образователната система, пък и в българското общество ще прибегнат към ваксини с информация и с избор на примерно и на конкретната ваксина, защото те ще стават все повече и повече. Сега са 3, може би ще станат 7-8. След малко именно и за това ще говорим в нашето студио. Личните лекари или трябва да избират, или пациента също трябва да има право на избор, но този разговор предстои. Нека да обърнем внимание на още едно нещо, което също е важно от националното ви проучване. 42% от работещите в системата искат ваксина, това, което казахте. 80% са за отпадане на външното оценяване след 4-ти клас, а близо 90% са против удължаване на учебната година. Кога направихте това изследване и всъщност то може ли да убеди, например, министър на образованието да помисли за тези така наречени матури на 4-ти клас или пък за по-раното започване на учебната година преди 15 септември? Аз предлагам да акцентирам и към малките матури в 4-ти клас, защото другите теми може би няма да стигне времето, но така като погледна като ретроспекция назад, последните 7-8 години аз съм участвал в някакви предавания, където сме коментирали защо искаме външното в 4-ти клас да отпадне. Причините малко са се променяли, но всъщност фундаменталната причина е политиката към начален етап на учениците. Може би преди много-много години детската градина, началния курс, както го казахме тогава, се смяташе за вид социална услуга и по-малко образователна услуга. Сега всъщност това е едно образователно призвание, което е към тия деца. И всъщност заложената политика в новия закон, той вече не е нов, учениците да преминават от първи
до четвърти клас почти без задръжки, почти без да наваксат това, което са пропуснали някои от тях. Много родители ми питат, и моето дете се труди много, то е на ниво, но то е на същата писта с други ученици, които нихаят, ама той преминава до четвърти клас. Тъй, че той е огромен дефицит, който се натрупва от първи до четвърти клас. Не само, че външното оценяване не може да покаже или да докаже, а всъщност това е нещо, което трябва час по-скоро да променяме в закона. Да, но в онлайн средата няма ли да видим как е вървяло тази година изобщо това обучение? Какво като видим като учителя, няма никакви инструменти да промени това. Имаме така определен наброй часове за доподготовка лятото, но те обикновено не са достатъчни. В много от случаите дори родителите не осигуряват своите ученици да отидат и да се доподготвят, но всъщност те пак не успяват. Тъй, че ученика излиза след начален етап с много дефицити и накрая в пети клас така се случват доста драматични неща към него. Ще това е основната мисъл да отпадне и да помислим за начален етап. Така беше миналата година. Губят. Дали и тази година ще е отпадната това? Тази година най-вероятно няма да отпаднат официално, но ще отпаднат заради пандемията. Добре, ще видим това решение. Рано или късно то трябва да бъде взето абсолютно категорично. Благодаря ви за този разговор, господин Петров. След новините в 8, нещо, което загатнахме и в момента, личните лекари и ваксините предстои като разговор. Студиото, останете с нас. Вторник сутрин в денят започва Очаквайте. Ще се справят ли личните лекари с масовото ваксиниране на гражданите и какво трябва да знаем за ваксините? Говорят експертите. Ново свлачище по пътя Кричим-Девин. Каква е обстановката в проблемния участък? Жители на няколко села в община Симитли се оплакват от разбит път, наживо от проблемния пътен участък. Ваксинират ли се българите в Босилеград и с кои ваксини? С уверението на властите, че вакцинирането ще започне с по-ускорени темпове и че ваксини ще има за всички желаещи в следващите месеци, започваме и следващия разговор в деня започва. Тук с доктор Виктория Чубанова, председател на Сдружението на общо практикуващите лекари за София област. Добро утро! И доктор Християна Бацелова, епидемиолог. Добро утро! Здравейте! Добро утро! Да започнем от там и с въпроса, който зададохме току-що, носирайки темата. Готови ли са личните лекари и ще се справят ли с така наречената масова имунизация, която предстои? Дали ще се справят точно по този начин, по който очакват зрителите, не зная. Дотолкова, доколкото ние работим с ваксини, имунизираме хора от както сме лични лекари, някои даже от преди това, от както са участъкови. Тук проблема не е толкова в самата вакцинация, колкото в това, че липсват конкретни указания, липсва яснота какво следва на следващата стъпка. И според мен институциите са длъжни, както на хората, така и към нас, за да могат да регламентират всичките тези неща, да ни помогнат, да можем да се справим. А самата масова вакцинация е нещо, което по принцип е трудно. Ние трябва това нещо да го наместим в обичайната си дейност, защото увеличават се заболяванията в момента от вирусни инфекции, включително COVID. И ние трябва да се опитаме да разделим потоците между здрави и болни, така че да не се получава смесване. Така че това за нас е предизвикателство. Но ние сме готови да поемем това предизвикателство при условие, че държавата си свърши нейната част от работата. Министерството. Едно от нещата, с които всички ние като общество трябва да се справим, са все още и притесненията, свързани с ваксините. Особено след като излизат и данни, че например AstraZeneca, ваксината, която ще бъде с най-много дози в нашата страна, в някои страни вече е забранена за известно време, няма да се използва или няма да се използва определени групи пациенти. Вие имате ли достатъчно информация, за да дадете съвет на вашите пациенти, каква ваксина им е нужна и могат да сложат? Относно ваксината на AstraZeneca, чакаме резултати от щатите, където започна изпитване и при възрастовите групи над 55 годишна възраст. В България тя е регистрирана от 18 годишна възраст нагоре, т.е. няма противопоказания за приложението и над 55 годишна възраст. Относно това,
кой с коя ваксина да бъде ваксиниран. Сега в случая знаем, че Модерна и ваксината на Pfizer, информационните РНК ваксини, са с доста добра ефективност при лица над 75 годишна възраст, тъй като организма на тази възрастова група и на младите има разлика в отговора във ваксините. За тях знаем доказано, че те са ефективни. Като изчакаме данните да излязат и за AstraZeneca, надяваме се те също да са положителни, така че да може и тя да се прилага спокойно при лица над 55 годишна възраст. Но има ли реален избор в момента? Не. Реално в момента се имунизират хората с това, което има като налично. Тъй като ваксини на Pfizer, доколкото разбрах, не са дошли, най-вероятно масовата вакцинация ще бъде с ваксината на AstraZeneca. Но това, което постоянно от здравните власти и от щаба чуваме, личните лекари, нека да съветвате, най-добре познават своите пациенти, нека те да казват с каква ваксина. Тогава, ако дойде при вас пациент и ви опита, аз с каква ваксина да се вакцинирам, вие какво ще му кажете? Ами точно там ни е проблема на личните лекари, защото ние на практика нямаме някакви конкретни указания от нашето министерство. А уважаващите себе си страни, това са Франция, Германия, Щатите, Англия и така нататък, още преди да започне масовата вакцинация, издадоха указания към хората, които ще вакцинират. Това са лични лекари и лекари, които са във вакцинационните пунктове. Кои възрастови групи, по какъв начин, с каква вакцина и с какви показания, противопоказания, абсолютни, относителни, да вакцинират хората. И когато тези неща ги има, когато те са официализирани като конкретни указания на Министерството на здравеопазването, за едни вакцини, които ние по принцип не познаваме добре като методология, като вид фармацевтичен продукт, не сме работили с тях до сега. А когато това нещо е официализирано, тогава и лекарите и самите пациенти ще бъдат много по-спокойни и ние ще можем много по-убедено да дадем препоръка на хората да се вакцинират. Нещо, което в момента аз лично и много мои колеги така са малко резервирани по въпроса. До толкова, доколкото няма информация. Не е ли вярно обаче, че всъщност когато се вкараха в ваксините, т.е. се лицензираха и проче, веднага се появи тяхната листовка? Личните лекари не могли да я прочитат, не могли да получат допълнителна информация, ако имат желание? Значи, ние прочетахме тази листовка много внимателно, но тя не е достатъчна. Значи, има една категория, няколко категории хора, които са, как да кажа, със специфичен подход при всяка една вакцинация. Например, фебрилните хора, тези, които са с някаква повишена температура. Съгласно наредба 15, която е действаща в страната, включително и за препоръчителните вакцинации, каквато е тази масова вакцинация в момента, лица с температура не следва да се вакцинират. В кратките характеристики на продукта обаче това е допустимо. А всички ние знаем вече, имаме достатъчно опит с съвременното модерно заболяване, че то много често протича с ниски температури. 37, 37 и 2-3. Значи, аз лично не бих се позволила да поставя на пациент с температура такава ваксина. За другото, докато ние водим разговора, напълно разбираемо, много зрители започнаха да задават своите въпроси. Те са доста частни случаи за и хронично болни. Сега въпрос на зрителка. Тя е с множествена склероза. Безопасни ли са за мен на ваксините срещу COVID-19? С оговорката, че не можем всички болести сега тук да коментираме, разбира се, но да обърнем, да отговорим на конкретния въпрос. Да? Не? Може да бъдат вакцинирани такъв тип лица, защото даже и научните дружества в Щатите, в Великобритания излязаха с препоръка да бъдат вакцинирани, защото риска при тях е голям при заразяване с COVID-19. Тоест могат да бъдат вакцинирани лица с множествена склероза. Като разбира се, моят съвет е да се консултират с лекуващия си лекар и да се преценя винаги индивидуално спрямо всеки един пациент. Тоест индивидуалната преценка е много важна. Иначе като цяло препоръките са такива, че може. Да, затова направих тази оговорка, защото сега ние, каквото и да кажем, не знаем конкретния случай какъв е, дали има други заболявания и прочие. Така че ако ни задавате подобни въпроси, правим тази оговорка. Наистина
по-добре попитайте личния си лекар дали е възможно или не. Като говорихме включително и за AstraZeneca обаче, едно от нещата, които притесняват и учените в момента е дали тези налични ваксини, всички, които са в момента, могат да покрият целият спектър на COVID-19 с новите щамове, мутации и прочие. В Южна Африка разбрахме, че именно това е тяхното притеснение, затова няма да я прилагат тази ваксина. Когато... Трябва ли да се променят по някакъв начин ваксините сега? На този етап не се счита, че трябва да се променят. Има една идея, евентуално, ако в момента вече произведените ваксини срещу Pfizer и Moderna се окажат с по-ниска ефективност поради нови вариации на SARS-CoV-2, тогава може да се планира и бустер доза. Т.е. това ще е една доза, която да бъде прилагана на вече вакцинираните с две вакцинални дози, в която ще има разлика в информацията, която е в така наречената информационна РНК. Има такава идея. На този етап обаче смятат, че ваксините на Pfizer и Moderna не са с значително намалена ефективност. Що се отнася до организацията, доктор Чобанова? Отново ще ви върна на този въпрос, защото в това шишенце на ваксината, сега на AstraZeneca, са 10 дози, т.е. 10 души могат да бъдат вакцинирани, или така? Ами не знам какво са внесли. AstraZeneca имат и шишенца с 8 дози. Но така или иначе, 5-6 различни са. Флакони, да. Чисто организационно, защото те не могат да стоят отворено. Ако някой не дойде като пациент, заявил, че ще се вакцинира, но не дойде, вие как може да реагирате така, че да не се изхвърли в крайна сметка тази ваксина, да се използва? Ами това е едно предизвикателство пред нас и то до голяма степен зависи от това точно с коя ваксина ще се работи. Сега специално ваксината на AstraZeneca е по-пригодена за работа в амбулаторни условия. Тя се съхранява по-лесно. Има малко по-дълъг период на употреба след отварянето на флакона. А и така имаме указания от РЗИ, че близки практики могат да се комбинират от един и същи флакон, да използват две съседни практики в дозите, така че да се получи максимално пълно ефективно използване на дозите и да не остават дози по флаконите. Но точно как ще стане, не мога да ви кажа. Ние не сме почнали. А кога ще започнете? Ами в момента, в който започнат да ни дават ваксините. Вчера звънях в нашото РЗИ и казаха, че все още ваксини нямат. Тоест в момента, в който ги получат в РЗИ, защото те се разпределят по регионалните здравни инспекции, РЗИ вероятно ще ни уведомят, че са готови и ние вероятно ще трябва да си ги вземем. Но личните лекари започнаха ли вече да правят така наречените списъци с желаещи или да звънят те самите да предлагат на свои пациенти, които смятат, че са уязвими и би било добре да се вакцинират? Значи това с списъците стана много интересно, защото ние научихме, че трябва да правим списъци от медиите. В един момент, в петък след обед, някой или в петък през деня, не знам кога, не помня, някой каза, че личните лекари почват да правят списъци. Бяхме нападнати с едни огромни количества обаждани от пациенти в събота и неделя за нещо, което изобщо не е спешно в крайна сметка. А в някои РЗИ поискаха от личните лекари списъци с една камера паспортни данни на пациентите, което изобщо не им е необходимо. Така че има и някои неща, които се правят така. Как да кажа, симулира се някаква активност, някаква дейност отчита. Повечето лични лекари, практически всичките, вече имат някакви списъци с желаещи за вакцинация. Те са различни според практиките, според отношението, активността на лекаря. Но ние все още, включително и аз, не мога активно да започна да препоръчвам нещо, за което не знам. Аз чакам указания от Министерството на здравеопазването, което да ми каже при преболедували, при хора, които са в контакт с коронавируса, при хора, които са с автоимунни заболявания, при хора, които взимат биологична терапия, значи излезнаха съобщения, че някои от биологичните препарати потискат активността на Б-клетките, т.е. на имунитета, който очакваме да се получи от ваксината. И там тези препарати ваксинални не са подходящи. Нали? Т.е. има едни такива специфични групи хора, които са с онкологични заболявания, казах ли ги, да, на терапия, на химиотерапия, хора, които имат излезнаха съобщения за тези, които се разкрасяват с ботулинови инжекции, че те имат някои така странични ефекти, начина по който да реагираме на тях. Оказва се, че в нашата мила държава
Няма дори един протокол за поведение при анафилактична реакция. Това е остра алергична реакция, която може да настъпи при вакцинация, както и при алергия към всеки един друг продукт. Не се подписва информирано съгласие или как се казва там документа, т.е. пациента би трябвало да каже, ако има такива реакции или е имало с други медикаменти или това не е същото. Значи той пациента може да каже, той може да е имал друга реакция и да не реагира на тази вакцина, може никога да не е имала анафилактична реакция и сега да ни направи. Така че ние трябва да имаме готовност за реакция на това. Но интересното е, че нямаме протокол един, нито алерголозите, нито медицините на сайта на Министерството. Не можах да намеря един протокол. Какво се прави, когато възникне това? В резултат на което всеки един общо практикуващ лекар реагира според своето ниво на знания, умения и възможности, да кажа, което не е добре. Това е много притеснително, което казвате, защото оставаме впечатление всички, естествено, като пациенти, първо към личните си лекари, че те трябва да ни дадат отговори, които обаче вие не знаете, очевидно. И не, това е доста притеснително в тази ситуация. Ще се върнем към това, но доктор Бацелова, ние за първи път човечеството не се справя пред коронавирус или въобще през вирусна инфекция. Защо се оказа толкова сложно сега да се справим? Толкова са различни мненията за ваксините и прочее. Какво е по-различното с този вирус толкова? Ами това е пандемичен вирус. Пандемичните вируси се характеризират с това, че за първи път стават патогени за човешкият вид и няма абсолютно никаква протекция спрямо тях. Разпространиха се много бързо, защото в 21 век човек много лесно се смени континенти. В рамките на 8 часа той може да от Азия да дойде в Европа. Много лесното пътуване в 21 век всъщност разпространи така бързо вируса. Не се спазват и особено мерките в така прави впечатление в западните държави. На базата на, например, това как Тайван се справи с пандемията. Те са едни от първо място, сред първите, т.е. в прилагането на противоепидемичните мерки. И за Израел много често се споменава като пример за вакцинирането. Обаче тогава как отговаряте на твърдението, че в момента се прави най-големия масов експеримент в човечеството с тези ваксини? Не съм съгласна, че това е експеримент. Всяка една ваксина, за да бъде одобрена за приложение, е минала през необходимите фази на клиничното изпитване. Това, че те са се случвали успоредно, не означава, че не са се случвали както трябва да бъде. По никакъв начин не е правен компромис. И пак ще кажа, в 21 век ваксинологията, технологията, по която се създават ваксини, по която те се произвеждат, е на много, много високо ниво. И там изключително стриктно се следи да няма никакви инциденти, за да не се допусне по някакъв начин те да увредят човешкия организъм, тъй като разликата между ваксини и лекарства е, че ваксините запазват здравето, те се прилагат на здрави хора. Искам, ако позволите, да вметна за имунокомпрометираните и имуносупресираните пациенти. Те могат да бъдат вакцинирани с ваксината на Pfizer и на Moderna, но при тях всъщност това, което би било минус, е, че може да не изградят достатъчно добър имунитет, тъй като имунната им система не функционира няма така, да както навреди, на здрав. Няма да им навреди, но няма много да ги защити. Няма да им навреди. Така или иначе е по-добре някаква протекция, отколкото никаква. Взимам повод от вашите думи. Аз за това и ви зададох и въпроса за конспирациите, които вървят в момента и продължават, разбира се, да се разпространяват. Сега, уважаеми зрители, ще ви покажем един репортаж за млад учен от Пловдив, който се опитва с факти да опровергае голяма част от конспирациите, свързани с коронавируса. 30-минутното му видео сподели в социалните мрежи дори известния помолог Александър Симичев, който неведнъж е бил и наш гост. Кой е неговия автор? Димитър Фердинандов. Разказваме сега. Димитър е на 19 години и изучава авиокосмическо инженерство в университета в Бирмингам. Има десетки отличия и своя техническа разработка за колонизиране на Слънчевата система. Вълнува се и от други актуални постижения на науката. Коронавирусът успява да заблуди един от тези трансмембранни ензими, ензимът AC2, който му осигурява достъп до вътрешността на клетката жертва.
В социалните мрежи младежът много често попадал на погрешни схващания как работят ваксините, как реагира имунната система и как коронавирусът причинява заболяване. Той се занимава с анимация и обработка на видеа. Затова решава да представи по-достъпно медицинската информация. Като грешни схващания, примерно, че РНК ваксините могат по някакъв начин да взаимодействат с нашия собствен генетичен код, едва ли не, че могат да влязат вътре в ядрото и да променят генетичния ни код, което абсолютно не е вярно. Другото, което е, че ваксините едва ли не са прибързани, т.е. създадени прекалено бързо и не са спазени всички мерки за безопасност, когато се разработват или когато се тестват ваксините, което със сигурност не е така. Подготовката на видеото отнема над 700 часа. Твърденията в него не са лично мнение. Младият учен използва само авторитетни журнали и клинични проучвания. Винаги, когато има трудна и тежка терминология, която хората не разбират, се прокрадват конспиративни теории, дезинформация и просто е важно хората да имат малко по-обща представа и малко по-не толкова сложно обяснено действието на коронавируса и действието на ваксините. За синтезирането на информацията, момчето е поздравено от студенти по медицина и от самия доктор Симичиев. Открих неговата публикация и буквално наистина ми обекнаха коленете, когато видях, че учени от подобен ранг наистина са оценили моят труд и са видяли, че той е не само стойностен, но че и той е правилен. Димитър се надява чрез това видео хората да вземат по-информирано решение относно поставянето на ваксина срещу коронавирус. Да вземем информирано решение. Всъщност вчера това попитахме нашите зрители дали ще се вакцинират. Над 200 коментара събрахме и всички бяха за, против и с аргументи в двете посоки, така че по-скоро да си вземат всеки със само себе си информираното решение. Но нещо друго, което сега стана ясно от щаба доктор Чобанова, че тепърва ще започне да се изгражда или вече се изгражда на електронна система, която би трябвало по-лесно да прави организацията за вакцинирането. Кой с каква ваксина иска, къде да се вакцинира и така нататък. Това ще ви помогне на вас, на личните лекари, имам предвид. Нямам никаква идея. Всички електронни системи, които правителството ни предлага напоследък, са малко, как да кажа, трудно работещи. Като почнем от електронните системи на ТЕЛКА, минем през електронната система за регистрация на коронавирус на болните, минем през електронните системи за електронните направления и рецепти. Те задействаха ли се между другото рецептите и направленията? Много бавно, много тежко, много трудно, защото не са готови. Моето мнение е, че всички тези системи имат още много да се работи. По тях се работи, как да кажа, набързо, с цел да се даде някакъв продукт, но те не са изпипани в детайли, те нямат поставени защити и това до голяма степен ограничава хората да работят с тях. Да не говорим за това, че са нестабилни. Тогава какво върнаха се отново пациентите пред кабинетите? Мой личен опит показа страхотно количество хора пред кабинетите на личните лекари в последните дни. Говорихме за това, че трябва да става с предварително обаждане, с час, за да няма такова струпване. Но очевидно хората предпочитат отново да си отидат там при личен лекар и да си изчакат реда на опашката. Значи аз искам да не става грешка. Електронната рецепта и прегледа при общо практикуващия лекар не са взаимно изключващи се неща. Те са едно и също нещо. Дали ще напишем ние рецептата електронно или ще я напишем на хартия, прегледа си е преглед и той трябва да бъде осъществен, за да се види дали пациента има нужда от тези медикаменти, дали не трябва нещо да се коригира в тях. Да, но в месеци назад се случваше по телефона, нали? И такива съвети имаше. Бъдете се по телефона. Това касае само тези пациенти, които са под карантина и тези пациенти, които са със съмнение за коронавирусно заболяване. Иначе всички останали рецепти, които нормално пишем, това са рецептите на хронично болните, те се издават след преглед. И електронните ще продължат да се издават след преглед. Добре, доктор Бацелова, докато водим този разговор, наши зрители много въпроси имат към вас и с нещо, което и преди малко казахте за изследването в Съединените щати за AstraZeneca, което се очаква и върви в момента. Йоланда Заграфова ви пита, как би могло да се очаква, че скоро ще е ясно действието на AstraZeneca, след като се изисква да минат месеци, за да се разбере ефективността при различните групи? Къде са основанията за подобни очаквания?
И там учените са направили дизайн на клиничното изпитване и просто чакаме техните резултати. След като те преценят на базата на научните данни, ще предоставят информацията. Така че просто чакаме. Това е едно от притесненията. Ние си говорим за страничните ефекти, но непосредствено след вакцинирането. За това ставаше дума. Притесненията на най-малко хора са обаче какво ще се случи след месеци, да не кажем след години. Тогава дали пък няма нещо да се случи с организма? Най-голям процент от късните реакции след приложение на ваксина обикновено са към 30-я до 45-я ден от прилагането на ваксината. Сега, когато FDA регистрира ваксината на Pfizer и на Moderna, те имат едно изискване да са минали минимум 60 дни от последният вакциниран с последната доза. След като те не са наблюдавали никакви късни реакции, са сметнали, че е възможно да бъде одобрен техните продукти, биопродукти за приложение. Нещо, което аз не мога да потвърдя, разбира се, по никакъв начин, но за да бъдем достатъчно полезни, го задавам този въпрос. Наша зрителка твърди, че според официалната информация на Министерството на здравеопазването, ваксината, коя не знам, съдържа ГМО. Въобще темата за ГМО и тук сега се прокрадва. ГМО не е нищо страшно по принцип. Не знам защо хората се притесняват от него. Генно модифицирани, това е бъдещето на медицината. Е, как карат ни нещо лошо в организма, нали това се казва? Не, дай нищо лошо. Да не говорим колко от хранителните продукти, които ние консумираме от години, всъщност не е това тяхният естествен произход, естествен вид. Доктор Чубанова, какво е нещото, което вие, личните лекари, в най-спешен порядък трябва да получите и като указания, за които говорихме, и като методология на работа тук нататък? Защото казват, започват по-скорено вече да се прилагат ваксини. За да можем ние да направим масовата вакцинация, както се очаква от нас и от институциите и от хората, ние трябва да имаме първо яснота по въпроса с продукта, който ние ще прилагаме. Поискали сме информация от Министерството. Горещо се надявам да ни я предоставят преди края на годината, защото тогава вече няма да ни е нужна. Тя ни трябва сега. Аз преди 2 месеца получих отговор на едно писмо от Министерството, което беше от февруари миналата година. Така че не изключвам и това нещо да се случи, ако изобщо ни отговорят. Другото нещо, което ни трябва е да ни помогнат в логистиката. Значи варианта всяка седмица да ходим от малките населени места до София или до окръжния град, за да си вземем по 1-2 флакончета ваксини, е неприемлив за нас. Защото това ще ни натовари времево и ще ни взема от времето, в което можем да бъдем полезни на пациентите. Така че трябва да се направи някаква организация, поне в по-големите населени места, да се доставят централизирано тези ваксини и ние да ги взимаме от малкия град, в който работим или около който работим. Това ще ни улесни много. И третото нещо, което трябва да се направи, това е как да кажа, държавата да си поеме своята част от отговорността за приложението на тези продукти, като ясно и категорично каже на кои хора, каква ваксина, в какъв възрастов интервал и през какъв интервал на имунизации. Последно изречение от вас, моля ви. Кога ще достигнем този колективен имунитет, към който се стремим? Немалко хора вече преминаха през коронавируса, други сега ще бъдат вакцинирани. С тези тенденции как вървим? Колкото повече хора се вакцинират за по-кратък период от време, толкова се надяваме, че по-бързо ще има невъзприемчиви към самото заболяване хора. И на базата на това, което знаем по принцип за заразните болести, е логично един човек, който няма характерната респираторна симптоматика да киха и да кашля, логично би трябвало да не е толкова заразен, ако се окаже, че все пак ваксините, информационните РНК ваксини не са стерилизиращи. Но имаме надежди, че може да се окажат и такива и тогава вече още по-бързо ще се стигне до ограничаването. Затова трябва да се ваксинираме. Кога е края на пандемията? СЗО каза 2021. Трудно. Въпрос, на който, за съжаление, аз не мога да отговоря. Да. Дано да е скоро така да завършим разговора. Надявам се, че нещата, които поставихте като проблем, скоро ще бъдат решения. Не до края на 2021. Дано. И ние така се надяваме. Благодаря ви.
А сега към нещо, което ви съобщихме в новините. Знаете, част от подпорна стена по пътя Кричим Девин пропадна и затрудни движението в участъка при язовир Кричим. Тежкотоварните автомобили се отклоняват при обходен маршрут. На мястото на свлачещото колите се пропускат двупосочно в едната лента. Участъкът е регулиран с светлинна сигнализация и пътни знаци, но с повече информация включваме сега Димитър Димитров. Добро утро! Добро утро! Намираме се точно на мястото на срутището. Той е на около 8 км от град Кричим в посока Девин. Както можете да видите, пътя е подкопан, защото стената се е срутила и мантиналата буквално е увиснала над пропаста. Какви са спешните мерки, които трябва да бъдат предприети и какво ще се прави тук на място в следващите дни? Питам сега инженер Валентина Бакарджиева от областното пътно управление в Пловдив. Добро утро! Добро утро! Добро утро на вас и вашите зрители! Това, което предстои, е да се изготви проект за аварийно укрепване на стената и на целия участък. В един последващ момент, когато бъдат направени подробни анализи, ще бъде изготвен проект за възстановяване на съществуваща стена или за изграждане на нова. Това предстои, а в настоящия момент, това, което е най-важното, да обезопасим движението на моторни превозни средства. За целта е въведена временна организация на движение, като моторните превозни средства на 3 тона и половина се движат и са насочени по обходен маршрут през пътя Пловдив Асеновград. Успяхте ли да оцените щетите и да разберете причините за този инцидент? Причините могат да бъдат много и най-разнообразни, но една от най-често случващите се е наличие на повърхностни и скатни води, които предизвикват това, което в момента наблюдаваме. Знаем, че стената е много стара, тя е на 60 години. Да, стената е стара, тя е построена в периода 63-65 година, когато са строени двата язовира, Кричим и Въча. Но до сега с тази стена не е имало проблеми и затова не е била подробно обследвана. Не е била включена и в проекта за рехабилитация. Както този път да кажем, че е ремонтиран точно преди година, но да. Стената не е била част от този проект. Стената не е била включена за обследването, нито е била част от ремонтните дейности, които са извършвани през 2019 година. Обектът е въведен в експлоатация през март месец 2020. От тогава до сега не сме имали проблеми. Това, което в момента възниква, може би се дължи и на дъждовете през изминалите седмици, топене на снегове и при увлажняване на скатове. Но причините могат да бъдат и много по-различни. Сега предстои да се направи проект за спешен аварийен ремонт. Движението е отклонено, но сутринта видяхме от тук да минават и тежкотоварни автомобили, които все още не са успели да се ориентират в ситуацията. Предстои ли да направите и необходимото, за да може да бъде обезопасен напълно този участък? Да, в днешния ден предстои да бъде наситена временната организация с още повече табели в населените места долу Кричим и в Михалково. Така че да могат тежките моторни превозни средства да се насочват по обходния маршрут и да не стигат до тук. Те биха могли да преминат, но не е желателно и затова сме ограничили движението на моторните превозни средства с тегло до 3,5 тона. Тук те се движат двупосочно в този участък. Движението се регулира с светлинна сигнализация, с знаци. Но, пак казвам, предстои да наситим временната организация с още повече табели в двете населени места Кричим и Михалково. Колко време ще отнеме работата по този участък, за да бъде възстановено напълно пропускливостта на движението? Не мога да се ангажирам с точни срокове. Ще зависи от това, което предвиди проекта за възстановяване на подпорната стена. Разбира се, усилията ще бъдат насочени това да се случи колкото е възможно по-скоро. Благодаря ви, инженер Валентина Бакарджиева от областното пътно управление. Както разбрахте, камионите над 3 тона и половина няма да могат да се движат по пътя Кричим-Девин. След час в Пловдив започва и експертна среща, за да бъдат набелязани мерки, с които участъка да бъде и сигнализиран, и укрепен, и в последствие ремонтиран.
Благодаря ти, Митко. Поредно свлачеще. Бъдете внимателни, ако ви се налага да преминавате оттам. И към още един зрителски сигнал, този път от село Крумово. Там хората настояват да се вземат незабавни мерки, защото се образувало поредното незаконно сметище и при силен вятър лошата миризма от отпадъците се усещала дори в Пловдив. Но с повече информация сега включваме Нели Ангелова. Добро утро! Добро утро и от нас. Ние се намираме точно на мястото, където започва бившето сметище на село Крумово. Всъщност сигналът, който получихме е, че тук, въпреки че това сметище е затворено, продължават да се хвърлят отпадъци. Ние сме на място, което виждаме строителни отпадъци, малко по-нагоре, всякакви бутилки има, видяхме дори мебели, а точно в началото има и табела, която гласи, че тук е забранено хвърлянето на отпадъци и глобата, която се налага е 500 лева. Повече за сигнала и това ли е единственото място, на което в момента са се образували такива нерегламентирани сметища, ще чуем от Димитър Толев, който живее тук. Здравейте! От кога това място е в такова състояние? Здравейте, Димитър Толев съм. Искам да кажа в началото, че тези неща, които ще ви кажа, са предположения, за да няма после някакви обвинения. Така. Буклуците тук са факт. От кога са? От много време искам да кажа, предполагам, че негласно имаше един човек само разрешение от началника, как да го кажа, да хвърля тук смет. Цялото село го знае това. Това е предположение, мое предположение. За това снимах и репортаж, при който имаше, нали, сигнал, беше глобен един човек, през цялото време се изхвърля, пак предполагам се изхвърля, цялото село вижда буса, който е на кметството, предполагам, че идва да изхвърля постоянно отпадъци тука, при положение, че това е нерегламентирано, при положение, че от най-висша инстанция законите се нарушават, 500 лева гроба, най-вероятно трябва доста по 500 лева да са събрани. Това ли е единственото място, на което се хвърлят отпадъци? Тук на 200 метра на завоя има пак сметище. Никой не забелязва нищо. Това е това се води уж канализация, която е буквално лятото излизат с извинение фекали. Дишаме тук, къщи са на 20 метра от абсолютен безпорядък. Абсолютен безпорядък. Отчаяли сме се, абсолютно няма да се случи нищо. Предполагам, че това е целта. Колкото по-мизерно, толкова ще си седим, ще си крутуваме и нищо няма да направим. Колко ви е такива сметища? Да подкрепят. Страха е огромен. Всяка седмица изпращат полиция и на полицията е писано да се разправят с сигнали, които са анонимни, ушки анонимни. Ми сметището е огромно. Може да погледнете сметището, може би 1 км нататък. Постоянно се изхвърля. Никой нищо не забелязва, никой нищо не вижда. Тук е кметът на населеното място. Ще я включим, за да отговори на жителя на селото. Здравейте! От кога са факт тези отпадъци тук и чистено ли е някога? Чисти се периодично, искам да кажа. Това е национален проблем. Той не е проблем само на село Крумово. Както знаете, сега е много актуално в ефир да се заснемат нерегламентирани сметища, но аз искам да подготвя съм ви една справка, която ще предоставя на вашата медия, от която е видно, че ние ежегодно харчим ни 10 000 лева за почистване на точно такива нерегламентирани отпадъци. Да поясня на тези, които правят тези замърсявания, че реално тези средства излизат пак от техния джоб, защото всичко това се калкулира в план сметката за сметосъбиране и сметоизвозване. Относно това, което спомена господина на 200 метра някъде на завоя, че има друго нерегламентирано сметище, то беше би изчистено, може би, седмица преди това, с помощта на дарител, фирма, която работи на територията на населеното място. Не виждам защо се налага едно такова чувство за страх. Както виждате, аз не съм страшна. Дошла съм тук, за да застана пред вашите камери. И това, което чувам като обвинение, меко казано, несериозно. Автобуса, ако обичате, само в момента аз говоря, моля да укротите другия си събеседник. Благодаря. Микробуса, който работи към кметството, да, може би през ден-два идва на това сметище, но той извозва единствено и само растителни отпадъци, което не е забранено и е консултирано както с еколозите на община Родопи, така и с РИОСВ Пловдив. Това, което виждате в момента като отпадъци, това са нерегламентирано изхвърлени отпадъци от жители на Крумово, от жители на съседни населени места. Искам да кажа, че през миналата година имаме съставени три акта. Вече според наредба
особено общински съвет, глобата не е 500 лева, а е 600 лева за физически лица и 1000 за юридически лица. Подготвила съм ви и тази справка, така че това, което зависи от мен и е по силите ми, отговорно заявявам, че го правя. Кои институции са сигнализирани в случая? Към кои сте се обърнали за помощ? Ние също сме изпратили сигнала, който получихме. Естествено, към община Родопи. Значи, кметство Крумово не е разпоредител с бюджетни кредити. Каквото и да трябва да се свърши на територията на Крумово, средствата се отпускат от община Родопи с одобрение на кмета на общината и ако е необходимо, с решение на Общински съвет Родопи. По отношение на предположенията, тук къде регламентирано могат да се изхвърлят отпадъци? На територията на Крумово единствено и само могат да се изхвърлят регламентирано растителни отпадъци. Нищо друго. Строителните се депонират на сметището в село Първинец, а битови отпадък, който се събира от фирмата, която осъществява сметоизвозването, на сметището в село Цалапица. Сега ние сме тук, виждаме наистина. Отпадъците са факт. Бяхме и малко по-надолу, но в момента няма как да покажем, тъй като разстоянието е по-голямо, но зрителите виждат снимки, които ни предоставиха. От тук нататък какъв е вашият ход? Преди да получа информация за този ваш репортаж, още на 8 януари мога да предоставя и за това документи, съм подала докладна записка до кмета на община Родопи с молба отново да бъдат отпуснати целеви средства за почистване на тези отпадъци, които виждате. Аз дори ще ви поканя в момента, в който това се осъществи, да заснемете един чист район и може би след около 5 дена заповядайте отново, за да видите, че отново това нещо се случва. В момента сме в процес на монтиране на видеонаблюдение, точно на ЖП Прелиза, т.е. пътя, който води до това сметище, с надеждата по някакъв начин наистина да спрем това нерегламентирано изхвърляне на отпадъци. А можете ли да кажете общо колко сте похарчили именно заради такива нерегламентирани отпадъци? Споменахте 10 000 лева. 10 000 лева за 2020 година. Не съм подготвена за справки за годините назад, но определено ежегодно си харчат минимум тези средства. Плюс няколкократно почистваме с добросъвестни тук земеделски стопани, фирми, които имат подходяща техника. Тоест много по-голяма е сумата от 10 000 лева. И на финала ще се върнем отново към нашите събеседници. Видеонаблюдение, което се подготвя тук, дали ще реши проблема? Предполагам, че абсолютно нищо няма да се реши. Това са най-вероятно едни абсолютно празни приказки. За три мандата нищо не е свършено. Най-вероятно нищо не е свършено, пак ще кажа. И ние ще чакаме видеото ли да ни спаси положението. Представете си, тук излизат фекали, ние плуваме в фекали, повярвайте ни. Тук след 20 метра дупките са огромни. Превърнал съм се на почтальон да се моля на кмета един контейнер да се премести. Получават се най-различни оправдания как да не се премести. Говорим, занимаваме... Добре, кмета, понеже сме тук, проблема с контейнера дали може да се реши и проблема с фекалиите, с това ще приключим. Проблема с контейнера, който подхвана господин Толев, това е всички съдове на територията на село Крумово са разположени по одобрена схема. Неговия мотив за преместване на контейнера е, че ще се строи някакво допълващо застрояване на територията на неговия имот, гараж или не разбрах какво друго. Има опция да се премести контейнера и това му е описано в писмо от страна на община Родопи, ако предостави одобрен проект и разрешение за строеж. Тоест ние да се уверим, че този контейнер наистина пречи. Такъв проект няма, може да проверите и в община Родопи. И за това на този етап му е отказано преместването на този съд. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за това включване. Проверихме поредния зрителски сигнал. Това, което научихме тук е, че скоро ще има видеонаблюдение с надеждата това да прекрати тази порочна практика. Да, да се надяваме, защото, както наведнъж сме казвали, наистина и общините трябва да си вършат работата и да чистят на подобни незаконни сметища. От друга страна, ако е вярно това, което чухме и преди малко, и след 5 дни отново е същото, наистина няма никакъв смисъл от това. Може би трябва да се сложи видеонаблюдение и контрола да се засили и да се понесат санкции у нези, които правят всичко това. Вакцинират ли се българите в Босилеград и с кои ваксини? Това ще разберем сега и за това ще говорим с Иван Димитров, който е директор на Културния институт в Босилеград. Добро утро, господин Димитров. Иван Николов съм. Така. Да. Извинявам се за тази неточност. Нека да започнем от там всъщност и с основния въпрос. Българите в Сърбия ли предпочитат да се вакцинират или чакат да се върнат и в България и могат да го направят?
Значи информациите са доста оскъдни, но от това, което предадоха информационните портали, знаем, че, че имунизацията е започнала на 20 януари, най-напред с Pfizer-ови ваксини, които са използвани за вакциниране на персонала на здравния дом. От тогава насам вече се преминава към китайските ваксини. По стандартната процедура попълва се формуляр, задължителен медицински преглед, вакциниране, наблюдение и ревакцинация. Също от тия портали разбрахме, че 540 дози са дошли от китайската вакцина Синофарм. До края на миналата седмица са били вакцинирани 387 души, като дневно се вакцинират около 20-30 човека. Но господин Николов, от всички тези данни, които сега ни казахте, колко са българите, които живеят в Босилеград и са предпочели вече да се вакцинират? Това вече нямам такава информация. Общо взето има около 7-8 хиляди българи в най-добрия случай. Но до сега, разбира се, има хора, които също изчакват да видят как се развие положението. Има така доста и съмнения около самите вакцинации. Така че все още не са особено ентузирани да се вакцинират и изчакват да видят какви ще са резултатите от досегашната вакцинация. Както сам казахте, Сърбия се здобива с ваксини от различни държави. Имат ли право на избор гражданите или се доверяват на това какво им препоръчват здравните власти и лекарите им за тях? Имам чувството, че няма достатъчно информация и хората трудно могат да направят информиран избор за самата ваксина, а пък и ваксините няма голям избор. Значи това, което предлагат, това е положението. А защо се оказва? Сърбия както обладават китайските и руските ваксини до сега. Именно за това исках и да ви попитам. Защо руската ваксина се оказа толкова и желана, и предпочитана? Не знам, атмосферата в самата Сърбия е такава. Нали? Виждаме, че доверието в Европейския съюз леко спада, желанието за членство в Европейския съюз леко спада, води се една такава антиевропейска пропаганда и предполагам, че това е причината за това. Господин Николов, Да. Не, че имат хората достатъчно информация за предимствата на една и на другата ваксина. Каква е организацията, какъв план за вакцинация използват в момента сръбските власти, за да се окаже, че Сърбия в момента е един от първенците по вакциниране не само в Европа? Предполагам, че по-големият избор на вакцинация. Вие знаете, че от Китай дойдоха около 1 милион вакцини, от Русия също. И този план има една електронен портал, на който се подава заявлението, обаждате се по телефона, те ви изпращат SMS или ви се обаждат по телефона, отивате в болницата на заказания ден, вече разбирате попълване формуляр, задължителен медицински преглед, вакциниране и така нататък, вече както върви. Това е положението. Но това, което най-по-актуално, ако ми позволите две думи, да ви кажа, че босилеградчани са много по-притеснени от мерките, които въведе здравният министър на Република България, който буквално ни изложи на поредната изолация, защото в България в момента ние не можем да влезем по друг начин, освен с отрицателен PCR тест. Този отрицателен PCR тест може да се извади в областния град Враня, който е на 100 км от тук и струва 150 лева. За хора, които са принудени ежеседмично или по два пъти на седмица или колко вече да минават в България, това е непосилно, разбира се, и като финансови разноски, и като пътуване. Така че хората от други протести организираха и една електронна петиция до правителството на Република България, здравния министър, и беше изпратена на омбудсмана, на БНТ, и с която настояват да бъде отменено това изискване за хората, които ежедневно минават границата. Да, аз само да направя това уточнение, господин Николов. Разбира се, че ние получихме този сигнал и веднага на следващия ден тук мой гост беше главният държавен здравен инспектор Ангел Кунчев, който също запознахме с този проблем и той каза, че в най-кратки срокове това трябва да бъде решено. Даже в заповедта на здравния министър има такива погранични работници и хора, които би трябвало да са изключени. Това обаче сега, което ми казвате, означава, че все
още на границата важат тези рестрикции, така ли? Да, те все още важат и най-засегнати са хората, които работят и които имат някакъв бизнес, но не само. Има много хора с българско гражданство, които си подменят личните карти, лични документи, имат коли регистрирани в България, технически прегледи, регистрации и така нататък. Студенти и ученици, които също следват София, Благоевград и близките там в България, университетски центровете, също са отправени да пътуват много често. А изискването за PCR тест не по-стар от 72 часа просто е непосилно и за най-нуждаещите. Да. Защото... Разбираме, че е така. Само да направя това отношение, че в крайна сметка този разговор беше в петък. През почивните дни не знам какво и как се е задействало, но ето тази седмица ще проследим отново този сюжет, защото той е важен за много наши сънародници. Наистина не би трябвало да има такава пречка. Да, аз съм изключително благодарен за подкрепата, която обществото и медиите така ни оказват. Да се надяваме, че на следващото заседание на кризния щаб ще има някакво облекчение за българите от Западните покрайнини. Надяваме се. Благодаря ви за този разговор в деня започва. Иван Николов, директор на културния център в Босилеград. Разбрахте, там продължава вакцинирането и на български граждани. Доста по-напред са те в сравнение с нашата страна. И с нещо още, което ще проследим, е именно това изискване за PCR-тестове, за да пътуват в страната. Обещанието беше, че за тях няма да важи, но очевидно все още действа по този начин и това правило. Завършваме с една история за това какво представлява алпинизма като начин на живот, за предизвикателствата в планината и постигането на поставените цели. В следващите минути ви предлагаме един разговор с най-известния варненски алпинист Христо Райков. Магистър по психология Христо Райков е сред най-известните алпинисти. Покорявал е върховете Пти Дрю в района на Френските Алпи, Матерхорн, първенеца на Европа връх Елбрус. Той е единственият човек, стъпил в най-ниската и на най-високата точка на континента Европа, пещерата Жан Бернар и връх Елбрус. Определя катеренето като естествен стремеж. Детското продължение на ходенето е катеренето. Не случайно на запад във всяко едно училище има стена за катерене. Т.е. това като феномен е изследван и е установено, че това е някак си естествено закодирано в нас. То, разбира се, съвсем закономерно, после продължава с все по-големи предизвикателства, все по-големи цели, които човек неизбежно някак си разгръща спрямо собствените си възможности. Към катеренето и екстремните спортове Христо Райков се запалва още от детските си години, когато е искал да пътешества и да открива нови светове. Екстремните спортове ги категоризират така в частта малко патология. Някакъв вид зависимост. А психологията се опитва да даде обяснение на това. Така или иначе обаче всеки един от нас е заложен стремежа да бъде някой, да бъде нещо, да бъде признат, да преследва някаква цел. Алпинизмът определя не толкова като спорт, а като начин на живот. На него посвещава и книга «Живот на 8 мм», както и филм за експедициите, които провежда, който печели и първа награда на Световен фестивал за екстремни филми в Мадрид. Винаги се води от една максима. А планината, както казваше, Таев и Хищник. Тя може да древи много дълго време. И хората там да си помислят, че е задрямала, както казва той, тя се събуди в един момент. А така че в тази редичка, в която всеки е нареден, има много обстоятелства, които могат да го извадят от нея. Затова съветва и всички, когато си поставят високи цели, никога да не пренебрегват подготовката, факторите и обстоятелствата, които крие екстремния спорт в планината. Така, слагаме точката на днешното ни предаване. А в ефира на 100% будни днес ваш домакин ще бъде Павел Владимиров. Добро утро! Добро утро, Хриси! Къде са Мария и Стефан? Това е въпрос от национално значение, подобно на въпроса къде е Рачков. Това ще разберете само ако гледате, разбира се, 100% будни. Също така много интересни теми в предаването. Как да застраховаме дома си, за да го защитим от природни стихии и човешка намеса. Това ще ни каже финансовия консултант Деян Василев. Също така Бандо, полет на дрон в изоставени сгради, екстремната мания на пилотите с дронове, храна за тялото и душата, Ирина Тенчева,
Ще я видим, дано не е изчезнала, защото тя се подложи на житния режим, знаете, на Петър Дънов, който е така едно много интересно предизвикателство за тялото на всеки човек. Също така ще си говорим и за Илон Мъск, защото той забеляза точно Любо от Пловдив. Ще имаме и тема за критичното мислене, така че останете с програмата на БНТ. Веднага след новините започва 100% будни на теб. Приятна почивка. Много ти благодаря. Лек ефир на теб. Така че останете сега с Юлия Наева, новините в 9. Аз с вас ще се видим отново утре. Точно в 6.